слава да бъде на името Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божий, благодарим и Ти за Твоите преголеми обещания, които си дал на уния, които желаят да бъдат Твои ученици. Ние сме събрани в Твоето име и Ти си ни обещал, че където двама и трима са събрани в Твоето име, Ти ще бъдеш между нас. Благодарим и Ти, Господи, че имаме тая възможност. Благодарим и Ти, че в България може да се проповядва Словото Божие, може да събираме в Твоето име, да хвалим името Ти, да се молим едни за други. Но Те молиме, Господи, виж, погледни от небето и смили се на Твоя народ. И избави народа ни от тия антихристи, които го грабят и го лъжат и съсипват и живота му, и душите на хората, и особено на дечицата, на младежите, и ги заребяват с разни измами и лъжи и ги отклоняват от Теб. Молиме Ти също и за родителите да проумеят, че никакво учение, че никаква печалба няма да ги ползва, ако един ден отидат в ада и горят в вечния огън. Затова Те молиме, Господи, привличай и родители, и дечица, и малки към себе си, и опази България от природни бедствия. Ето, няколко души ми се обаждат, че са имали сънища, видения за катастрофални бедствия над България. Ние Те молиме да опази страната ни, да се смилиш, не че заслужаваме, ние заслужаваме тия бедствия и наказания. Но заради Твоя Син, молиме, Отче Святи, запрети на лукавия да съсипа страната ни. Господи, опази България от природни бедствия, опази България от катастрофални земетресения, наводнения, торнада и други бедствия, пожари. Господи, опази страната ни и народа ни. Опази църквата си, това мало стадо в България. Господи, слава да бъде ни. Опази народа си, овчиците си, ягънцата си, Господи, милост за нашите поплът роднини, милост за ония, които имат физически страдания и болки. Простирай ръцете и царявай ги, както четеме Божието Слово, че довеждаха при Тебе от Юдеи, Галилеи, всички, които идваха, Ти ги царяваше. Така Те молиме, влез и в София, и изцелявай тия, които идват с вяра при Тебе. Молиме Ти за духовно съживление и пробуждане над страната ни и народа ни. Господи, утре ще си спомним за изливането на Святия Дух в Йерусалим, в църквата. И има обещание, че Ти в последно време, Отче Святи и Праведни, ще изливаш Духа си на всяка твар. И затова Те молиме за нова Петдесетница тук на това място, за нова Петдесетница в София, в Пловдив, в другите градове и села на България, където се съберат в Твоето име. Изливай Духа си върху това събрание, изпълвай народа си със Святия Дух. Господи, Душе Святи, Утешителю, животворящи Душе Святи, оживявай отпадналите и царявай болните в името на Исус. Слава да бъде на името Ти. Молим Те, Отче Святи, за нашите измъчвани сестри и братя, атакувани от различни нечестиви духове на самовношение, на страх и на други страдания. Молим Те за духовното развързване и освобождаване на тия души. Освободи ги, за да бъдат наистина свободни. Молиме Те, освободи България от духа на Антихриста. Молиме Те за мир в България. Молиме Те да се събудят повече и повече българи, да се опомнят и да внимават кого избират на бъдещите избори. Господи, вразуми всички управници, които са се издигнали по един или друг начин. Ние Те молиме да ги опазиш от дух на сребролюбие, на грабителство и да ги промениш сърцата им, защото само Ти можеш да промениш сърца и вътрешности. С
Мили се за нашите управници. Господи, благослови войниците, полицаите, благослови пастири, свещеници, дякони, благослови, Господи, всяка душичка, която вика към Тебе за милост, за подкрепа, за изцеление. И на нас ни помогни, Господи, да бъдеме такива, каквито Ти искаш да бъдеме. А Ти си ни предупредил, че Ти обичаш и праведни, и неправедни, и даваш дъжд, и даваш слънце, и за праведни, и за грешни. Затова ни помогни да не разделяме хората на много святи, много праведни, но да бързаме да вършим добро на всеки човек, който се нуждае от нашата помощ. Помилвай ни, благослови ни и сега те молим, Исусе, за Твоята благодат, защото без Тебе нищо не можем да сториме. Благодат ни дай за хваление, за молитва, благодат за говорене, за слушане, благодат за служение, благодат за изцерения, благодат за благословения, слава да бъде ни. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, слава Тебе! В Твоите ръце се оставяме поклон на името Ти, Свята Тройце. Амин! Пламен е добре дошъл. Димитре, добре дошъл. Тук имаше някакви имена на Бог. А, има имена. Да. Вода, вода, да тече през Божия
храм, повярвай мирима там. Вода на живота е тази река, дарена ти спаса Христа. Кръвта му свещена проляна за теб, спасява от грях и от зло. О, душо, побързай сега при тази целебна вода. Вода не тече през Божия храм, обярвай мирата. И който е жаден да дойде да пи, душа си от грях да оби. Който приеме сърце от сърце, ще види Божието лице. О, душо, побързай сега, Шест-три. Запей, тръгни с алилуя. Амин. Пътят пред тебе се вие в мъгла, запей на горе тръгни. Исуса поставя на света следа и каза след мене върви. Запей, тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Гледай надолу на тая земя и гадай, ще си не смърка. Горило Бобе, да се светна така, напред те върви не зево. Защото със силна могъща ръка пред себе застанал е той. Запей, тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. Пътят затвора дори до върви, за вярата ти се храни. Спомни си за Павел и сила Луга, как Бог беше с тези душа. Запей и тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Не гледай надолу на тая земя и вярвай, ще стигнеш върха. И дама любовта за море за те, повигна на горе ръце. Защото въпрова не беше сами, до него бе Божия син. Запей, тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Гледай надолу на тая земля и вярвай, ще стигнеш върха. И огънят трима признака така, че пламъка мина се спря. Защото и царя вида там самим, че там беше Божия син. Запей и тръгни с алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Гледай надолу на тая земя
и вярвай, ще стигнеш върха. Трудно ще стигнем върха, ако само гледаме надолу към тая земя. Виждаме, че хората, които се отклоняват в тия земни проблеми, имат още по-големи проблеми в тичането и вървенето към върха. Казвал съм този пример. Имаше един брат от Ямбол, арменец, и аз сънувах сън, че изкачваме един върх, и този върх така една пътека го обикаля и върви нагоре. Обаче от тая страна е пропаст, от другата вертикални скали. И аз вървя, но така се гледам да съм до скалите, да съм далеч от пропаста. И той ни настига и пее тая песен, мина покрай нас и айде, запърнаши нагоре. И разбрахме, че ако ги пееме тия песни, по-лесно ще вървиме нагоре. Отколкото ако се изстрахуваме, ау, да не паднеме сега, я тука, я това ще стане, какво ще стане? Нали се отпуска до храни, като ги пееме и като уповаваме на Божия Син. И като вярваме, че има една чудна река в Божия храм. Хората търсят мир, обикалят, пътуват през океани, да намерят мир, и няма, и няма мир. А мира е Божия храм. Божия храм, там да дойдем, да се поклониме. Дядо Иван имаше долу към Марци един 90 и няколко години. Той редовно си ходеше в православната църква и аз го питам: дядо Иване, а бе, чуваш ли там какво се пее, чуваш ли какво се говори? Нищо не чувам. Ама защо ходиш на църква? Ами защото, вика, като хода на църква и като излезна от църквата, ми е леко, леко и ми идва да тичам. 90 и няколко години. Нещо става в човека и какво става? Изпълнява се Божието обещание. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грех. Как става, не знам. Ама става. И хората не разбират. Търсят в кръчмата да намерят мир, търсят на киното, търсят там да отидат на стадиона и какъв мир, връщат се с потрошени глави, бият се по улиците, защото една надута топка пълна с въздух минала между две гради. Голяма работа! Голяма работа, и затова ще се изтрепят. Ще се изтрепят хора. Милиарди се фърлят, но няма мир за нечестиви. Без княза на мира няма мир. И затова ние сме дошли да си спомним тази вечер за страданията и за смъртта на княза на мира, който ни дава този мир, и ние му благодарим и за всичко. Следващата 565. Нека да пееме такива песни, които са насърчителни. Ние ще пееме и ще си спомним и за неговите страдания. Щом зората се покаже. Най-ленако. Щом зората се покаже, за дома ще полетим и пред трона Божий там ще се явим. Темота земя умити в кръвта, ще застанем на проверка пред Христа. Щом тръбата там ни викне, с радост веки ще възкликне. Много ниско. На горе там ще литне. Пред Исусовия трон на небеса, там от Индия далечни християни са дошли, и от Африка и братя и сестри. Всеки с радост е пожене, той пресълзи, що е сял,
на небето всеки има своя дял, щом травата там ни викне, като всеки се възкликне и нагоре сам се викне пред Исусовия трон на небеса. Милиони жълти братя и сестри и от острови далеч сини гори. Света си ще забрави земя, болка и тъга, страшна месни ще е горе в небеса. Щом кръвата там ни викне, свято всеки ще възкликне, и на горе сам ще викне, пред Исусовия трон на небеса. И от Азия, Калечна и Бразилия тори, радост и любов и правдоще цари. Милионите ока земя ще видат небеса, за да славя вечно царя на света. Право всеки ще възкликне и нагоре сам ще викне пред Исусовия трон на небеса. Приближете се при Него, скъпи братя и сестри, иска с любов са Той да ви спаси. Неговата кръв измива и дарява лекота и превожда горе чар до небеса. Щом кръвата там ти викне, с радост всеки ще възкликне и на горе сам ще викне пред Исусовия трон на небеса. Неговата кръв измива и дарява лекота. Ето защо дедо Иван е чувствал лекота. Защото кръвта на Исус ни умива, когато се събираме и общуваме в Неговото име. Когато сме събрани в Христовото име. Ами ще продължиме със Словото, защото знаете, че тази събота ще имаме по-специално събрани и служени. Стигнахме до 6 глава от Евангелието на Святия Евангелист Лука. И една събота, първата след втория ден на Пасхата, като минаваше той през посевите, учениците му късаха класове и ядяха, като ги стриваха с ръце. А някои от фарисеите казаха: защо правите това, което не е позволено да се прави събота? Исус в отговор им рече: не сте ли чели това, което стори Давид, когато огладня той и мъжете, които бяха с него? Как влезе в Божия дом, взе присъствените хлябове, та яде и даде и на ония, които бяха с него. Хлебове, които не е позволено да ядат никой, а само свещениците. И каза им: човешкият син е господар на съботата. И друга събота влезе в синагогата и получаваше, и там имаше един човек, чиято дясна ръка бе изсъхнала, и книжниците и фарисеите го наблюдаваха дали в събота ще го изцери, за да могат да го обвиняват. Но той,
знаеше помислите им и каза на човека с изсъхналата ръка: стани и се изправи насред. И той стана и се изправи. Тогава Исус им каза: питам ви, какво е позволено да прави човек в събота? Добро ли да прави или зло? Да спаси ли живот или да погуби? И като ги изгледа всички, рече на човека: протегни ръката си. И той направи така и ръката му оздравя. И те се изпълниха с луда ярост и разговаряха се помежду си какво биха могли да сторят на Исус. През онези дни Исус излезе на планината да се помоли и прекара цяла нощ в молитва към Бога, и като се съмна, повика учениците си, избра от тях 12 души, които и нарече апостоли: Симон, който се нарича Петър, и брат му Андрей, Яков и Йоан, Филип и Вартоломей, Матей и Тома, Яков Алфеев и Симон, наречен Зилот, Юда и Якововия брат, и Юда Искариотски, който стана предател. И като слезе заедно с тях, той се спря на едно равно място, спраха се там и голямо множество от учениците му и голяма навалица от люде от цяла Юдея, Йерусалим и от Тирското и Сидонското крайморие, които бяха дошли да го чуят и да се изцелят от болестите си. Също и измъчвани от нечисти духове се изцеляваха. И целият народ се стараеше да се допре до него, защото сила излизаше от него и изцеляваше всички те. И той повдигна очи към учениците си и каза: блажени вие сиромаси, защото е ваше Божието царство. Блажени, които гладувате сега, защото ще се наситите. Блажени, които плачете сега, защото ще се засмеете. Блажени сте, когато ви намразят човеците и когато ви отлъчат от себе си и ви похулят и отхвърлят името ви като лошо поради човешкия син. Възрадвайте се в оня ден и заиграйте, защото ето голяма е наградата ви на небесата, понеже бащите им така постъпаха с пророците. Но горко на вас, богатите, защото сте приели вече утехата си. Горко на вас, които сега сте наситени, защото скоро ще изгладнеете. Горко на вас, които сега се смеете, защото ще жалеете и ще плачете. Горко на вас, които всички човеци ви хвалят, защото бащите им така постъпваха с лъже пророците. Но на вас, които слушате, казвам: обичайте неприятелите си, правете добро на тези, които ви мразят. Благославяйте тези, които ви кълнат. Молете се за тези, които ви правят пакост. На този, който те удари по едната страна, обърни и другата, и на този, който ти вземе горната дреха, не отказвай и ризата си. Дай на всеки, който ти поиска, и не изисквай нещата си от този, който ги отнема. И както желаете да правят човеците на вас, така и вие правете на тях. Понеже ако обичате само онези, които обичат вас, каква благодарност ви се пада, защото и грешниците обичат онези, които обичат тях. И ако правите добро само на онези, които на вас правят добро, каква благодарност ви се пада, защото и грешниците правят същото. И ако давате заем само на тези, от които се надявате да го получите обратно, каква благодарност ви се пада? Защото и грешни на грешни дават заем, за да си го вземат назад. Но вие обичайте неприятелите си, правете добро и казвам, и на заем давайте, без да очаквате да приемете назад. И наградата ви ще бъде голяма и ще бъдете чеда на Всевишния, защото Той е благ към неблагодарните и злите. Бъдете милосърдни, както и вашият Отец е милосърден.
Не съдете и няма да бъдете съдени, не осъждайте и няма да бъдете осъждани. Прощавайте и ще бъдете простени. Давайте и ще ви се даде. Добра мярка, натъпкана, стърсена, препълнане ще ви се даде в пазвата, защото с каквато мярка мерите, с такава ще ви се отмерва. Казва им една притча. Може ли слепец слепеца да води? Но не ще ли паднат и двамата в яма? Ученикът не е по-горен от учителя си, а всеки ученик, когато се усъвършенства, ще бъде като учителя си. И защо гледаш съчицата в окото на брата си, а не усещаш гредата в твоето око? Или как можеш да речеш на брата си: брате, остави ме да извадя съчицата от окото си, когато ти сам не виждаш гредата, която е в твоето око? Лицемерицо, първо извади гредата от своето око и тогава ще видиш ясно, за да извадиш съчицата, която е в братовото ти око. Защото няма добро дърво, което да дава лош плод, нито пък лошо дърво, което дава добър плод, понеже всяко дърво по своя плод се познава, защото не берат смокини от тръни, нито късат грозде от капина. Добрият човек от доброто си съкровище на сърцето си изнася доброто, а злият човек от злото си съкровище изнася злото. Защото от онова, което препълва сърцето му, говорят неговите уста. Амин. Така, може да седнете. Имаме доста неща, които ни изобличават. Както виждате, в малките неща Господ иска да бъдем верни. Исус е Господар на съботата. Знаете много добре от писанията колко много Той беше обвиняван, хулен за това, че нарушава съботата. Неговите ученици минаваха през посевите и бяха огладнели, а това в закона Мойсеев е разрешено — да се късат класове, да се сриват и зърната да се едат. Но е забранено да се използва сърп или какъвто и да е друг нож или коса да се жане. Това е позволено. Но ето, че те обвиняват учениците му, макар че е позволено, че го правят в съботен ден. Че го правят в съботен ден. И тогава той ги изобличи за това техно лицемерие и им припомни за цар Давид, който, когато го преследваше Саул, той отиде при свещеника и поиска от него хляб. Но той му каза: нямам прост обикновен хляб, имам осветен хляб, който могат да ядат само свещениците и който се раздава и сега православната църква като напор. Напора, нали? И хората трябва да си дават сметка, че това е осветен хляб. Защо осветен? Защото върху този хляб са се молили. И кой го освети? Словото Божие и молитвата. И свещеника предупреди Давид, че те могат да ядат този хляб само, ако не са спали с жени, не са се докоснали до жени. И той отговори, че и вчера, и днеска, и онзи ден около нас жени няма. Тогава свещеника му даде тия хлябове, яде той, ядоха и войниците или неговите приятели, които беха с него. Но тук има нещо, което ние трябва да знаем, че свещениците имаха право да ядат, но и Давид, какъв беше Давид? Господен помазаник, пророк, Божий служител. Макар че беше цар,
Ние четеме в Словото и знаеме. Нали, знаеме от Словото Божие, че Самуил помаза Давид за цар. Отиде и Господ му показва, този ли, не е той, не е той, не е той. И накрая немаш ли други Исей синове, има един, а той малък там пасе провците. Доведи го, този. И така, от потомството на Давид, ние знаем, че се роди Божия син Господ Исус Христос. Така че той също беше свещеник. И тези човеци, които обвиняваха, не си даваха сметка какви са тия 12 ученици на Исус. Повече от свещеници. Защото Исус ги избра за апостоли. Имаха ли право да ядат? Да си стрият малко жици и да ядат. Но парисеи, не, нямате право. Какво прави буквата на закона? Възгордява. Възгордява и не само възгордява, тя изпълва сърцата на тия, които държат буквата с омраза. С омраза. Ето, ние виждаме с каква омраза се отнесоха, когато Исус изцери човека с изсъхналата ръка. Ярост ги изпълни и търсеха начиници, наговаряха как да го унищожат, да го убият. Защо? Ами защото изцерил един човек с изсъхнала ръка. С изсъхнала ръка. Аз съм го опитал този гняв. Аз съм го опитал, съм я опитал тая ярост. Когато Господ извърши нещо, не че аз съм го извършил, Святия Дух го извършил, но от нашите молитви и хората, антихристите, които виждат това, се вбесяват. Защо? Имаше едно момиче в Самоков, което беше ослепяло. И ние се молихме за това момиче у дома. И брат Пламен имаше видение, не знам дали помни. Сашка ще прогледне, но ще вижда черно-бел. Помниш? Забравя. Да. Да, помни. Но ще вижда черно-бел. Отидах в Самоков, молихме се за Сашка и Сашка изведнъж изкреща и вика по улицата там от прозореца се вижда стълбовете и казва, виждам първи, втори, трети стълб. А оттам има такава, улицата е такава, те, образна, кръстовището. Виждам! Църквата се зарадвахме. Мина известно време, но тя казва, виждам, обаче не виждам цветове, виждам само черно и бяло. Черно и бяло. Това, което се даде на брат Пламен, беше от кого? Святия Дух. Святия Дух. А, Пламен говори, вреди ли кипели? Не са вреди, ей, с едно такова изречение може да си отидете в ад. Идете говори за брат Христови, за Панчо, някой път може да кажат нещо, което не е вярно. Но ако е вярно, но ако е от Святия Дух. Ей го, това е от Святия Дух. Прогледа черно-бяло. И после, какво стана? Един ден, когато пастир Бранко беше на Авона, тя вика от местото си, връзката на пастир Бранко е червено и синьо. И почна да вижда цветове. Обаче, след това, ми затвориха вратата за църквата в Самоков. И сега отидахме след толкова години в Самоков и аз ги питам там 50-та църква. Абе вие, Сашка, помните ли? Помни ме. Сашка беше ли сляпа? Беше. Прогледна ли? Ама, е да, да е прогледна, ама после умря. От какво умря? От това, че е прогледна ли? Е, не, от бъбречна достатъчно. Не се радват, бе, хора. Защо тоя народ не се радва, когато Бог върши чудеса? Е, прогледна, ама после умря. Имаше едно дете в Конгрешанската църква, Иво. Баба му го водеше и беше на 7-8 години.
Но мълчеше и не можеше да говори. И поради тая причина бабата каза, че родителите са развели. Един друг се обвинява. Ти си виновна, ти си грешница, затова детето се роди няма. Ти си виновен, ти си и се раздели. Но един ден, като слезнах от Авона, то сядаше на първия и ме гледаше с едни очички, много красиво момченце беше, винаги ме гледаше и слушаше. И аз слезнах от Авона, отидох при него и казах: Иво, обичаш ли Исус? И той извика със силен глас църква: Да! И гръмна църква. И детето проговори. Детето проговори, но брат Димитър Шишко дойде дома и казва: Духовният съвет на Конгрешанската църква реши, ти повече няма да ходиш в Самоков да проповядваш. Защо бе? Знаете ли защо? Защото на следващата проповед църквата беше пълна да видят Иво. И сега се обадих скоро по телефона и казвам: Абе, една жена се обади: Абе, той Иво жив ли е? Абе, жив е, студент е, вика в чужбина. Ама защо този народ не се радва? Какво става? Какво става? Защо? Зависи Бога. Защо? Завис ли е? Какво е? Идва брат Димитър Шишков и казва: Духовният съвет реши. И към не е духовният съвет. Е как? Духовният? Църковният съвет реши. Защото не може духовен човек да забранява да се молиме за болни и да не се радва на това, което Бог върши. Да не се радва на това, което Господ върши. И ето ние ги виждаме тук. Ярост ги изпълни за това, че един човек се изсъхнала ръка, почна да си движи ръката и оздравя. И какви са тия хора? Това са хората, които познаваха писанията. Това са религиозните водачи. Това са духовниците на Израел. Духовниците на Израел се бесяват от това, че един там дърводелец е докоснал един болен и ръката му е оздравял. Един ден ме покани една сестра да отидеме в дома й, защото нейната майка умирала. Доктор Кръстева и казала: остават и 4-5 дни. Това е последна фаза на заболяването. Пригответе и дрехи, пригответе всичко за погребение. Уредете си въпроса с погребение на майка ви. И аз отидах, помолихме се за прошка на греховете и помолих ги да излезнем в другата стая и казвам: на колко години е ми 72? Еми, тя си е поживяла. Ние се молиме за прошка на греховете. Аз се питах: вярваш ли, че Исус Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е възкръснал? Вярвам. Вярваш ли, че ще дойде втор? Вярвам. Тази вяра я спасява. Тя ще бъде в небето. Вашата майка ще бъде в небето. Но ако Господ я вземе сега, вие не трябва да се предавате на голяма скърб, защото Еклисиаст казва, че голямата скърб разрушава сърцето. Това е пътя на човека. Ражда се, живее и си заминава. А вашата майка ще отиде при Бога. Те изведнъж: не, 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 не. Какво не, не, не? Не искаме да си отива. Искаме Бог да изцери. Аз не вярвах, че Бог ще изцери. Нали казва, ами това, което си мислех. Вярвах на доктор Кръстева, че тя умира. Но другата седмица, като я видях, здравка, казала на дъщерите си, станала от леглото, парализирана, пълна парализация, не може да мръдне, не може да яде, не може да мига дори, не може да мига. Станала от леглото и казала: като видите брат Петър, поканете го дома. И те ме виждат и ме канат. Отивам там, вратата се отваря, на четвъртия етаж живееха, застана вратата и: какво стана бе? Ми Господ ме изцели, какво стана? Тичат двете дъщери на Здравка. Брат Тодор е там, четеше някакво списание. Архимандрит Серапим. Тичат при архимандрит Серапим в Руската църква
и казват се, знаете ли какво стана? Господ и цари, а той се е молил, помазал ли, нали, знае, случай знае. Какво стана? Еми поканихме един брат Петър Велев, той дойде, помоли се и майка Нина през нощта стана и сега жива и здрава. Петър Велев ли? Петър Велев? Чуйте ме, какво ви заповядвам. Той човек няма да го пускате в къщата си. И няма да го поздравявате. Няма да го поздравявате. Те идват объркани. Ами архимандрит Серафим каза да не те поздравявам. Викам, като не ме поздравявате, мен няма да ме боли. Ако искате ме поздравявайте, ако искате да не ме поздравявате. Мен няма да ме боли, че вие няма да ме поздравявате. Ама какво да правим? Ами вие решавайте какво да правите. И едната там целия вика, а, сетих се, вика, ще те поздравяваме, но няма да му казвам. Разбирате ли какво става в душите на тия хора, когато той не го поздравява, хора не го поздравява. Като му чета книгите, чудесни книги, за Божията любов, за вярата, за надеждата. Чудесни книги. Ето тук брат Тодор чете негови там нещо, не знам за какво, за гордостта ли беше. Чудесни работи. Обаче какво е това? Теория. Теория. А какво казва Исус? Ако поздравявате само тие, които вас поздравяват, какво толкова вършите? Какво толкова вършите, братя православни, ако поздравявате само православни? Ели, братя евангелисти, ако поздравявате само евангелските християни? Поканиха ме в Иринци един възрастен човек, умира. Сина му там наредили се, аз влизам там, в един сутерен, и ги поздравявам и казвам, слава на Бога, и си подавам ръцете и викам, брат Петре, ние не се поздравяваме с другите християни. Абе, какво е това, бе? Кой ви научи така? Ние не се поздравяваме, ние се поздравяваме само с християните от Божия църква. А другите? Така ли ни учи Исус? Така ли учи Исус? Какво казва той тука? Какво казва? Ако поздравявате само от които вас... Какво толкова вършите? Какво вършите толкова? Защото чувам, особено сестрите, този човек е светски, аз не мога него да го поздравявам. И колко той е светски, нали той е човек, нали той светски човек трябва да чуе Словото Божие, да види, че ти си по-добра от него, ако той не те поздравя, ти да го поздравиш, да чуе Словото Божие и да стане християнин. Той човек не мога да го поздравявам. Той човек не мога да се моля за него. Сега да... Ще говорим истината, да ми прости патриарха, българския патриарх, но аз го гледах по телевизията, когато го молеха журналистите да се помоли за Йоан Павел II, който умира. Той казва, не може. Защо? Ами защото канона не позволява. А тук Исус какво казва? Какво казва Исус? Молете се за враговете си. Молете се за всички човеци. Молете се, а какъв е този канон, който забранява на християните да се молят за други християни? Какъв е този канон? Еми, ти знам какво ще ми кажеш. Абе ти да не си по-голем от патриарха, абе ти да не си по-голем от светите отци, дето са написали тия правила. Щом тия правила са противни на Божието Слово, не ги приемам. Може да са ги писали светци, може да са ги писали патриарци, може да са ги писали царе, щом тия правила са противни на Божието Слово, не го приемам. Защото Исус казва, молете си за враговете си. Правете добро на ония, които ви пакостят. А точно това ние не правим. А ние се оплакваме от враговете, от грабители, да не ми се обиди брат Христо, не става дума, нали... От грабители се оплакваме, от антихристи се оплакваме, от крадци се оплакваме, от крадци, от грабители.
От пакосници се оплакваме. А какво трябва да правим? Да се оплакваме ли? Какво казва Исус? Оплаквайте се от кръците, оплаквайте се от грабителите, оплаквайте се от тия, дето ви пакостят. Какво трябва да правим за тия хора? Да се молим за тях, да им правим добро. Е, това е християнството. Това е християнството. Християнството не е теорията да назубриш 2-3 глави от Евангелието и се препираш и да се караш по влаковете там и тих. Не, вие сте антихристи, вие сте сектанти, вие сте еретици или нещо подобно. Какво е това? Гордост. Гордост, сектантска. Тая сектантска гордост може да е православна, може да е католическа, може да е пятидесетна, но е гордост. Гордост. Може да е адвентна, че пазиме съботата. Гордост. Човешка гордост. А ние точно е това не сме изпълнили. Това не сме изпълнили. Да се молим. Имах един началник, който ме тормозише, както сега една сестра и вика, престани да ме тормозиш, и тя вика, нема да ти тормози. Като се събереме двама души на обедната почивка, ние и бехме трима души вярващи в бригадата, и ние си говориме за вярата, говориме си за Бога, но по това време не може да се говори предприятието за Бога, не може да се говори, че си християнин. Или ще изгонат, или ще подгонат и така нататък. И той ни гонеше и ни заплашваше и на мене ми казва, че ще те пратя при това небесен Отец на небето. Вика ми, слава на Бога, ако ида там при него, то това по-хубаво не е. Обаче реших да се моля за него. Да изпълна е това, което Исус каза. Той ни гони, пък устини не ни дава да събереме на обедната почивка, да си говориме пръскани, ти отиди там, ти там, там, да не говориме и така нататък. Може би се е мислил, че направи добро, че може да чуе партийния секретар, че може да ни уволнат и така нататък. Но какво се получи? Почнах да се моля усърдно за него. Господи, благослови го! Господи, благослови го! Ти променя сърца и вътрешност и изведнъж. А бех споделил това с един православен свещеник. Когато бех свършил парите и бех останал с един лев, сложих този лев на масата и казах, твоето слово е верно, Господи, утре ми трябват 5 лева за храна. А ти си казал, не дейте да мислите за утрешния ден. Бог ще снабди всяка ваша нужда. И на утрешния ден дойде едно писмо от Враца, от един свещеник, Николай, който ми пише, отделям си известна сума от заплатата и се моля на Бога къде да ги прата и той ми каза да ги прата на този адрес. И така ние се запознахме с него. На другия ден имах, в писмото имаше 40 лева. Погрижи ли се, Господ? Умрех ли от глад? Защото директора ми каза, като напуска завода, тебе ще те накарам като гладно куче да обикаляш оградата на завода. Викам, няма как да стане. Моя Бог ще ми снабди всички мои нужди. Няма да хода като гладно куче. И така, аз поделих с него и казвам, абе, той ме тормози, викам, аз се моля, ама сега научих, че го пращат, викам, в Куба 4 години командировка и казвам, Господи, не може ли да пратиш там някой сиромах? Ами той вика, а той вика свещеник. Абе, Петре, бе, какво говориш, бе? Какво хленчи сега? Моли се на Бога да те освободи от него. И то го е препърлил от татъка океана и ти сега пак мрънкаш. Пак мрънкаш, пак не годуваш. Чак от татъка го изпратя. И така дойде друг човек, много интелигентен, едно инженер, че ни беше началник. Но той дойде при мен и казва, абе, научих за тебе, че си вярваш човек. А моят тъс, вика, изчезнали го, нема от 4-5 дена, полиция го търси, никъде не мога да го намериме. Да отидем ли при Ванга, жената дава зор, да идеме при Ванга да я питаме. Викам, ако отидете при Ванга, ще го намерите, ама умрел. А ако отидете в църквата и се помолите Господ да го намери, ще го намерите жив. Така ми дойде, така му казах.
И той каза, добре, нема да ходим при банка, ще се молиме Господ да го открие. Разбира се, и аз го предложих да се молиме за този човек. Тъста на моя началник и че знал, нема го от 3-4 дена. И на другия ден той идва на работа и вика, Петре, намери се тъста. Къде се намери? Абе, ходил за гъби некъде тук по планината и получил инсулт и паднал, вика, там на една поляна. И най-лошото, че 3 дена не е могъл да пие вода, а до него имало близо едно поточе вода е. Но прибрахме го, почна да се възстановява този човек. И този човек от този момент започна да се държи като който се опиташе нещо там да срещу нас да настръхне, той вика, аз отговарям за тая бригада. Аз отговарям. Тия момчета са добри, съвестни, работят, дисциплинирани. Какво искат от те? Какво като вярват? Какво като вярват, бе? И така, мина доста време и тук на вагона има един блок, живееше сестра Янка, тя идваше тук на църква. Ни покани от тех да се съберем. Тогава ние събирахме по домовете, защото ни разпръснаха там от Емил Марко. Дойде Жан Бидо на власт и веднага затвориха салона и го направиха кръчма. Направиха го кръчма да не се събират хората да се молят, а да пият. И ние събирахме по домовете. Отивам у сестра Яна, влизам вътре и моя началник до вратата. Викам, какво правиш тук, бе, шефе? Ами вика, дъщерята повярвала в Бога и жената повярва и накрая я се предал. И накрая я се предал. Е, ама това е единствен случай. Съм се молил за такъв човек. А за другите, дето са ме тормозили, само се оплаквам. Господи, виж, че нищо не му правя на това сега. Защо ме гони? Защо ме преследва? Защо ме преследва? И много съжалявам, че директора на завода имах един сън, че Исус му е говорил и му е казал, той е човек, не го преследвай, защото ще умреш. А той му отговаря, как ще стане тая работа? Е, така ще стане. И той почине от инфаркт. И ако аз съм се молил за това, моя директор, защото ми посна две заповеди, една след друга, без абсолютно никаква причина, за да ме намали от 8 на 2 разряд, и когато го попитах, защо си ме наказал, кажи ми причината, за да се коригирам, да се поправя. Аз съм директор да наказвам, а ти оди се оплаквай където искаш. Абе човек, кажи защо си ме наказал. Кажи причината. Псувал си ме на майка. Викам, а точно това не е вярно. Не мога да те псувам на майка, аз съм християнин, не псувам въобще. Тая дума, гнила дума от устата ми, да печеста майка му на никого няма, не е излизал. Не е вярно. Така ми казаха. И вместо да се моля, аз се озлобих срещу него. Настроих се срещу него за това, че ме какво като ме е намалил? Два разряда, това до втори разряд. А вижте тук какво пише. Какво да правиме, когато правят такива неща с нас? Да се възрадваме и да почваме да играем. И да викаме слава на Бога! Слава на Бога! А ние така ли правим? Като ни кажат една дума. Или ни пуснат една заповед. Моята сестра, отидахме на църква, на Зъбчето, и тя иска да обиколи да види на бачо Киро, на Зъбчето, и пастирът я попита на вратата, къде работиш? Ами правил София. И аз вътре в мене Святия Дух проговори. Предаде я. След два дена я уволних от радиото. А малко преди да я уволнат, и беха подарили некъв медал за 20 годишна безупречна работа, нема едно закъснение в радиото, нали, там в програмния отдел работеше, уволниха я и тя много тежко го изживя. Ама защо? Ама какво съм направила?
Ама тича при кадровика, при директора, оди при министъра на културата и професията. И той се усмихва, Павел Матев, бил още една нейна колежка, двете са ги уволнили. И той като влезнали, той се усмихна и казал, леле, какво? Ако знаете как са ви представили, ми сте нормални жени, вика, така са ви нарисували и двете. Е, какви са тия художници, дето са ги нарисували? Антихристи! Обаче, какво става? Сестра ми щеше да получи инфаркт. Притесни се. А какво трябва да правим? Да скачаме от радост. Да скачаме от радост. Казали, че понеже като ученичка носела кръстче, скрито кръстче като ученичка по това време, нали? И това било записано в досието й. И като открили, че тя носела кръстче като ученичка, не може да работи в такъв институт в радиото. И затова били уволнили. И накрая сестра ми започва да се моли за нейната директорка ли беше там, личен състав. И казва, тя се разболя от рак и почина. Какво да правиме с такива хора? Да се молиме. Да се молиме, защото Бог плаче, Исус плаче, когато една душа загива и отива в ада. Да благославяме, не да кълнем, а да благославяме тия човеци. Защо? Защото не разбира. Те са слепци с очи. Те са слепци с очи. И много такива случаи има, когато мои братя, сестри уволняват ги от работа, тормозат ги заради вярата, те не могат да си намерят место, ядосват се. Абе, братя, сестри, не се ядосвайте ми. Исус казва да се радваме тогава и да скачаме и да играеме от радост. Когато ни уволняват заради името Исусово. Заради името Исусово, но ние така ли правим? Не го правим. Ние се дразниме, оплакваме се, притискат ни, тормозат ни, карат ни да работим по 10 часа. И какво иска Господ от нас? Тук блаженствата ги знаете, но това, което иска от нас да запомниме от тия блаженства е най-важно според мене да не се опитваме така да живеем, че хората да ни хвалят. Защото ако ни хвалят всички човеци, ние какви ще бъдем? Лъжепророци. Ние ще бъдем лъжепророци. Горко ви, ако всички човеци кажат за вас, че сте добри. Така говореха за лъжепророците. Защо говорят така за лъжепророците? Ами защото истинските пророци какво правят? Изобличават греха. А лъжливите какво правят? Замазват греха. Угодничат на царете, угодничат на управници, угодничат на църковни и административни ръководители, за да им е добре. За да им е добре. Угодничат, служат, доносничат, предателстват и им е добре. И всички казват, ей, този човек е много добър. Той е пророк, е чудесен, много добър, говори само добри неща. Един ден в една църква бех на молитвено събрание и казват, има ли някой някакво видение? И аз имах едно видение, че от тая страна, от дясната страна, хората са облечени с бели дрехи. А от лявата страна са облечени с обикновени дрехи. И като влизам вътре, след мен върват двама ангели и единият ангел казва, свали дрехата на този първия, който седи на първия ред. И аз казвам, ама как ще му свалям дрехите, как ще го събличам? Не мога. Свали му дрехата. Не мога. И той носеше една тояга, такава, дето
овчарите, нали, малко закръглена така, и го пана тук за дрехата му, и като каза така, отвътре дрехата му беше цялата в кал. И ризата му в мърсотия и кал. И след това каза на една жена, която беше с обикновените дрехи, свали си дрехата. Тя свали дрехата, отвътре блесна една бяла дреха. Аз отидах и разказах тоя сън в църквата и те казаха, това не е от Бога. И вие ли така мислите? Това не е от Бога. Този с бялата дреха е искал всички човеци да му викат, той е най-добрия. А вътре в себе си е бил вароса на гробница. А другата женица, която с обикновена дрешка си е била, вътрешният човек е бил. И след този случай става, молихме се, нали, стана една там сестра и казва, брата и сестри, виждаме едно много интересно видение. Брата пастир, ние сме всички на една поляна, всички до един сме в бели дрехи, брата също е в бели дрехи, върви напред, нали, и ние след него по поляната. И брата пастир казва, брата и сестри, такива видения давайте, бе, какви са тия видения на брат Петър там? Ма те такива видения давайте. Ама верни ли са тия видения? Всички до един бели дрехи. Ако дойде Господ да ни разкрие какво представляваме, ще видим колко сме бели дрехи. Наистина трябва да се облечеме в бели дрехи. Да се облечеме в чисти бели дрехи. Но ето ние чуваме, срещаме постоянно. Тук има също, ще се молим за някои сестри, които ги измъчват нечестиви духове. Те идват в тях и говорят мърсоти, и им говорят псовни на главите и вътре. Ма тия хора не са виновни, те просто са атакувани, защото са отворили прозорче. Отворили са вратичка за тия неща. Миналия път говорим за порнографията. Нали, за Недялко там от Италия. Се обажда, нали, от Италия и ми казва, брат Петре, сънувах те, че ти дойде и ми казва, трябва да станеш магаре. И му тълкувам да стане магаре, че трябва да стане, да вземе върху себе си Исус, духа на Исус и Христовия дух да го води и да го пази налево и надясно. Ама аз, вика, от време на време гледам порнография. Е, а вие ми кажете, ако Исус Христос ви е на гости и кажеш, Исус се извинява и сега, ма трябва да пусна да гледам малко там порнография. И ще го направиш ли? В присъствието на Исус се пуснеш ли телевизора да гледаш тия гнусоти? И за това, нека да се огледаме и да видиме, имало ли е случай, когато заради Исус сме били хулени, радвайте се. Имало ли е случай, когато сме замълчали и сме се засрамили да изповядаме името му или сме се оплачили да кажем, че сме християни? Тогава трябва да се засрамим и да се каем и да викаме милост Господи, защото той предупреждава, който се засрами от този прелюбоден свят, да изповяда името ми или се оплаши и аз ще се засрамя и няма да изповядам неговото име пред Отца и неговите ангели. И оттам много често работите ни не върват и се чудиме защо не ни върват работа. Защото Бог е пратил една душичка, която трябва да чуе и да повярва, а ние сме се засрамили. А ние сме се оплашили да кажем, че сме християни. Оплашили сме се. Вместо това ще казвам, ние сме православни атеисти, ние сме православни не знам какви, или ние сме евангелски философи, или нещо такова. Вместо да кажем, аз съм християнин, вярвам, че Исус е Син Божий, вярвам, че е умрал на кръста, вярвам, че е възкръснал. След това тая душичка Господ ще я заведе при друга душа. И тя ще каже, при трета, и тя ще каже, и накрая
Господ ще го мисли, че ти си най-умния и най-умнат. Тия хора вярват. Ти защо не се замислиш? Защо вярват тия хора? Защо вярват? И този човек ще падне и ще се покая. И затова Господ иска от нас да изповядаме, без да бъдеме нахални. Защото искам да ви кажа, че много хора в своето благовестие отпъждат хората от себе си. Отпъждат ги от Исус. Пропъждат ги със своето нахалство и стават досадни. Отиваме на един рожден ден на Елена Занкина, нейния съпруг и негов приятел. Не знам, Маре, беше ли ти? Не. Като е ги нападнаха. Ама кръстоса ногам, сестрите. Те се банаха за главите. И викам, спрете бе, безстойте бе, какво говорите бе? Ма те ще да нападат, те ще така. Чакай бе, не става така бе, сестрите. И не им дават думата. И те се усмихнаха. И викат, ние ставаме и напускаме това събрание. Отиваме в другата стая да си пием ракийката. Надухте ни главите. Не е благовестие това. Благовестието е, когато човека е съгласен да те слуша. Или можеш да му кажеш. Директно можеш да му кажеш. Има Бог. Има, те ще кажат, обикновено отговарят. Абе има някаква сила. Много сили има. Вселената е пълна с сили. Ама има Бог, който ръководи тия сили. Ръководи. Има Бог. Ама ние не вярваме. Ами това е ваш проблем. Това си е ваш проблем, но аз вярвам. Това иска Господ. Да не се срамуваме от човеци да кажем, че сме християни. Никой няма да те обеси, никой няма да те разстреля, ако кажеш, че си християни. Ако кажеш, ама можеш да загубиш нещо, какво ще загубиш? Работата си, отношението на атеистите, антихристите към теб, може да те помислят, че си мръднал, че не си добре, защото вярваш или нещо такова. Обаче, какво казва тук? Голяма ще бъде наградата ви на небесата. Голяма! Ние не имаме представа колко голяма ще бъде. Апостол Павел намеква колко ще бъде голяма. Око не е видяло, ухо не е чуло, на ум на човек не е дохождало това, което Бог е приготвил за ония, които го обичат. На ум на човек не е дохождало това, което Бог е приготвил. А освен това, аз съм уверен, нали, много случаи в моя живот, на Димчо в живота, на Евгений в живота, на други, които ги уволниха, че те отидаха, Бог им намери по-хубава работа. По-добре платена, по-спокойна, по-добра. Сега пак имат проблеми в правото. Бе, не бойте се, бе. Ако ви уволнат, Бог ще ви намери още по-хубава работа. Нали Господ управлява Вселената, не се плашете. Важното е да не отстъпате от вярата. Да кажете на вашия шеф, шефе, аз вярвам в Бога, аз съм християнин. Ти си заблуден, нищо, че съм заблуден. Като затвориш очи, ще видиш кой от двамата е бил заблудения. Тогава ще видиш. Но аз съм бил това. Когато говорихме с Румен Николов, брат Иван е от неговото село, и той казва, ти си заблуден. Викам, виж какво, това, което си ти, аз съм бил такъв като теб. И знам какво значи човек да не вярва. Това значи човек без очи. Оди и не знае къде върви. Ама това, което съм аз, християнин, ти не си бил. Сега като станеш християнин, тогава може да се срещнем и да поговорим. Да поговорим кой от двамата е бил заблуден. И какво трябва да правя аз сега за този Румен? Ами да се моля за него. Да се моля за него. Той ме заплаши и каза, 7 години затвор съм ти приготвил. Какво като си ми приготвил? В затвора храна, облекло, квартира, отопление, осветление. Всичко е осигурено. Какво страшно има в затвор? Ама хората като е затвора, ле-ле, паника. Само след няколко години във вестник Стандарт, 2 страници. Майор Румен Николов
е осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Защото аз го питах, по какъв параграф? Дейност против държавата. Вие развиват трескава религиозна пропаганда. Е, каква е тази дейност против държавата? Искаме хората да не лъжат, да не крадат, да не убиват, да вярват Бога, да бъдат добри, да обичат комшиите си и съседи си. Каква е тази дейност против тая държава? Каква е тази дейност? И какво стана? Осъдиха го на 5 години затвор за дейност против държава. Сега брат Иван каза, че си е на село, там си изкарал тия години, както иде, но какво аз да правя? Какво брат Димитър да прави? Какво от тия, които ги е пратил затвор? Да се молим за него. Да се молим за него. Молите ли се за вашата началница? И аз си... Така, помислете си. Е, там, Йонка се оплаква, тоя се оплаква, Русица, другите оплакват, се означава. Ама молите ли се за вашите началници? Бог да ги промени. Молете се и ще видите, че Бог действа, че Бог е жив, че това, което Той говори, е истина. Това, което говори, е истина. Молиме ли се за нашите управници? За нашите управници. Само роптаеме. Ама само роптаеме. Не ни е угодил никакъв управник. Който ще да е. И Тодор Живков, и след него, и Петър Майор, и другите, и Жан Виденов, и Костов, и царя, и кой ще да е. Аз бех на село, сестра Райна, брат Петко. Брат Петър, къде ходиш, бе? Какво, бе? Абе, ти не знаеш какво чудо стана в София. Какво, бе? Абе, вика, от Плиска до Орлов мост, пълно с народ и народа вика, искаме си царя. Еми хубаво, щом си го искате, Бог ще ви го даде. Бог казва, искайте и ще ви се даде. Искайте и ще ви се даде. Даде ли го? Даде го. И после, какво стана, мистра? А, той ни излага. Еми, какво да правим се? Нали, вие искате. Вие искате и вие определяте. Кой да управлява България? А какво трябва да направите? Господи, ти постави достойни управници на България. Ти, Господи, не ние. Защото ние грешим. Ние грешим. И той ще ги постави. Немам нищо нито против царя, нито против неговото семейство. Има там 5 синове или 4 беха, една дъщеря, принцове, които били много интелигентни, образовани хора. Един бил директор на банка, друг не знам какъв бил. Живи и здрави да са, но най-големият му син пострада, катастрофира, не знам какво е станало с него. Жив ли е? Некой знае ли? Моля? Все така си. Парализиран? Ами това може да е лъжата. След 800 дни България се оправи. Бум! Първородният му син. При Бога нема цар, нема владика, нема какво, при него какво, некой може да, какво, човек. Може това да е, защото измами хората, излага ги 800 дни. Какви сте 800? Ама те неговите съветници са го излагали. Ама що се лъже? Каза им притча, ако слепеца води и двамата, ще паднат пяла. Ако слепци управляват България, ето докъде са ние докарали. Виждате, че България е на последно место в Европейския съюз по жизнен стандарт. Толкова сме процъфтели, че сме на последно место, но сме с големи претенции. Ние сме тракийци, ние сме славяни, ние сме прабългари, ние сме не знам какви сме. Знаете ли какви сме българи? Грешници! Това трябва да кажем пред Бога всички българи. Господи, ние българите сме големи грешници, за да ни благослови. Тогава ще ни бъде. А когато се хвалим с прадедите си, писано е некъде. Нечестиво поколение с прадедите си се хвали. Нечестивото поколение се хвали с прадедите. Левски, Ботев, другите, колко са велики.
А Господ иска да кажеме, грешници сме, Господи помилвай ни, смили се за нас, Господи, смили се за нас, Господи. Брат Димитре, не се притесняй, ела тук, забравя, че си лекарството. Да, благодаря. Ето и Мария, която. Така. И тук може много да разсъждаваме върху доброто дърво, но преди това сме предупредени. Не съдете. Не съдете. Не може да знаеш какво е в душата на сестра Розалия. Да знаеш какво е там. А може много лесно да кажем и ми, те с Васил са виновни, Кристина да е на това дередже. Ама много може да го кажем и като го кажем, утре като ни се върне, подобно нещо ще питаме откъде. Ами защото съдим. С каквато мерка мериме, с такава ще ни се отмерим. Ето една сестра, нейната дъщеря не е добре. И аз се питам, ти говорила ли си на някой човек, че не е добре? О, тая дума най-много я обичах. Той е откачен, но он е откачен. И накрая моите деца станаха откачени. Не съдете. Не знаеме какво е вътре в човека. Много обичаме да съдиме евангелистите, като а, те православните влезе, там запали една свещ и нищо излиза и ни вярват ни нищо. Но де знаете какво е в душите? Нищо не знаете какво е. Има такива, които наистина запали една свещ, така е, благодаря ти, че ме опази. Щех да катастрофирам, но оцелех. Ама и това Бог го приема. И това приема Господ. Или некои си там, некоя сестра, не приема кръщение Святия Дух, не приема езици, не приема дарби, не приема видения. До тук е стигнала. Не я осъждайте. До тук е. Другите пък ги съдат за това пък, че имат видения. Ама те не са виновни. Те не са виновни. Един брат Буков от Пловдив казваше, едни сестри се събрали и казали там, домашна група, айде, брата и сестри, да искаме Бог да ни дава видение. Молили се, ама Бог не им дава видение. Но то не става така, дава и ни видение. И накрая започнали милите сестри да си натискат очите, та да се получат някакви видения. И това брат Буков го са в Пловдив по тъмно. Да се получат някакви видения. А за какво ще ти се получи видение? За какво ти е видение? Бог дава, ако има нужда, ако е необходимо. Цецка, тук ли е стара Цецка на тон? Тук сме. На село се молихме за твоя син Антуанет. И аз имах две видения. Едното видение, виждам един черпак, една лъжица, нали, голям черпак. Но е закован за една дъска или за някаква маса. И черпака не може да се употребява. Второто видение беше една маламашка, с която Васил разбира маламашката, където се прави финна мазилка. Нали? Тя е закована също за един стълб. С два я такива нови пирони, това не е наследствено обремене, сега е направено, закована е маламашката. Какво се прави с маламашката, брат Христо може да ни каже и брат Никол, Димитър? Прави се финната мазилка. Какво става? С виденията, които Бог дава на Антуанет, Господ усъвършенства своите деца и църквата. И вместо да го употребява, той е закован. А какво се прави с черпака? Разлива се храна на хората. Тия видения са храна в църквата. Ние казваме, Словото Божие е храна, ама и откровенията Божии са храна. Много обичах твоето Слово и твоите откровения, пише цар Давид.
и Твоите откровения. Защо дава Господ ти откровения? За да нахрани децата си. И тоя черпак е закован. Кажете му го, нека ми се обади, ще го повторя 100 пъти. Молихме се за него. Какво означава това? Означава, че Господ му дава дарба. И ние сме видели, неговите видения беха тук точно, като излезне и каже некое видение точно. И хората казват, от Бога е. Но той се отдръпна. Чете ни нас за по-прости ли, за какви ни чете, нали? Отдръпна се от нас, не иска да общува с нас, както и да е. Нека да отиде в друга църква, нека го употребява. Но един ден, когато застане пред Божия съд, Господ ще му каже, дадох ти дарба, ти я закова за масата. Дадох ти втора дарба, ти я закова за стълба. Добре, предайте му много поздрави, но аз вярвам, че тия две видения беха от Бога. Толкова са ясни, Господ го употребяваше тук, както двамата брата ги употребява, и него го употребяваше, и брат Антони, и други някои. И така, ние какво правиме? Като ни даде Господ, искаме, дай Господи, той дава. И като даде, ние го заровиме под земята. Доброто дърво не може, на другите евангелисти казва, дава само добър плод. А тук казва, не може да дава лош плод. Дървото дава добър плод. Нали, крушата не може да дава трънки, да ражда трънки. Като дойде демокрацията, от вестник Демокрация поискаха от мене да напиша една статия за вероучение. И аз им цитирам тия стихове. Доброто дърво не може да дава лош плод. А лошото дърво не може да дава добър плод. Ако искате ние българите да бъдем добри дървета, понеже сега сме лоши, трябва да бъдем ешладисани. Трябва да бъдем ешладисани с добрите филизи на Божието Слово. И обяснявам, нали, ражда се едно дете, нали, комунистите казваха, че детето се ражда като бял лист хартия. И каквото напишеш на този лист хартия, родителите, учителите, партийните секретари там, командирите в казармата, това ще се получи. Това е лъжа. Детето се ражда със своите добродетели и със своите недостатъци. Недостатъците са филизите от дивото растение и те трябва да се режат. А добродетелите трябва да се подкастрят и да се очистват. А ако па нема никакви това дете добродетели, те трябва да му се присадат. Да се отреже короната и да му се присадат християнските добродетели. Как ще стане това? С вероучението. Обажда ми се там редактор. Веле, това за дървото, за трънката и за бананите да го махнеш. Защото аз пиша, може би ви очаквате в България, където има по планите трънки, като дойде демокрацията, трънките да почнат да раждат банани. Няма да стане. Това за трънките и бананите да го махнеш. Викам, махни. Това за не знам какво да го махнеш. Онова да махнеш и... А какво, вика, си написал накрая? Какво си написал, вика, накрая едно изречение? Демократи, ако отхвърлите Господ, и Той ще ви отхвърли. Ако го приемете, и Той ще ви приеме. Това последното изречение, какво искаш да кажеш? Че Господ ще отхвърли СДС-то ли? Ами викам, ако не го приемете, ще ви отхвърли. И мина известно време, пропадна техното това и аз се обаждам на свекърви. Абе, твоята снаха, какво става с нея, бе? Ами уволниха, вика там от демокрация. Ами кажи, че ето,
Тя отхвърли Господ и Господ и не я отхвърли. Доброто дърво дава добри плодове. Ако сме лошо дърво, трябва да се ешладисим с пилизите от благородното дръвче, което се казва Исус Христос от Назарет. Трябва да се присадим към питомната маслина. Там апостолът казва обратно. Маслината е дървото, а ние сме тия калеми, които трябва да почваме да даваме добри плодове. Да даваме добри плодове. Тук тия думи, които казва Исус, като че ли изглеждат фатално. Ако едно дърво е добро, то дава добри. Каквото и да правим, няма да стане. Но на друго место казва, направете дървото добро, за да дава добри плодове. За да дава добри плодове. Кой ще го направи? Аз, ти, за себе си. Не гледай съчицата в очите на брат си. Погледни градата в себе си. И това е основна грешка на всички християни. Търсиме съчици в очите на православните, в очите на католици, в очите на баптисти. Търсиме съчици да намерим некъде някоя съчица, а в нас греди. А в нашите очи греди. И какво трябва да правим? Господи, Господи, покажи ни гредите ни. Покажи ни гредите, нашите си греди в нашите очи. За да можем да ги отстраним. И тогава вече ще можем да отстраним съчицата. Защо? Защото ще я отстраним внимателно. Да не повредим окото на брата. Защото ние сме груби, и аз съм такъв, понякога. И когато отиваме да вадим някоя съчица, ние нараняваме окото на брата. Вместо да го излекуваме, нараняваме го. Ти не видиш ли това? Ти не разбираш ли това? Ти си такъв, ти си инакъв, ти си лош. Най-малко той, което е. Ти си лоша, ти си лош. И на мене колко души ми казват, брат и си, брат Петре, ти си лош. Лош съм, приемам, верно. Лош съм, бе, такъв съм, лош. Самото ми естество е лошо. Но като пуснем Христос да живее в нас, тогава това... Това дърво, какво ще стане? Не ние, а Христовите филизи ще дават добрите плодове. Защото от нас какво добро може да излезе? От нас, грешниците, какво добро може да излезе? Всичкото ни добро е такова, че или ни води към гордост. Ето тук сестрата казва, възгорде се, тя така и Господ допусне я плесна. Щом се възгордееме, той ни смирява. Той ни смирява. Или направете дървото добро, да дава добри плодове, или направете дървото зло, за да дава зли плодове. Има ли добри дървета? Има. Има ли зли дървета? Има. Има. Но абсолютно добри, без никакви недостатъци, има само едно такова дърво. И това дърво се казва Господ Иисус Христос. Всички останали сме грешници. Без изключение. Ако тук има някои изключения, това е негова работа, но апостол Иоанн казва, че такъв човек мами себе си, истината не е в него. Истината не е в него. Той, който мисли, че той е съвършен и е праведен, или осветен, брат Христо иска да говорим по въпроса за освещението, как можем ние да се осветим? Защото пише, осветете се. Как да се осветим? Като се очистим, като се освободим от греха, като се покаяме за всеки грех, за поведението, като се обърнем навътре в себе си и наблюдаваме себе си, къде грешим. Защо трябваше да кажа това? Защо нараних този човек? Защо го оскърбих? Защо го оскърбих? И тогава нещата се променят. Но ние се стараеме да се покажем.
като фарисеите, колко сме духовни. И затова четеме Словото Божие, четеме, зубриме, нали, да може да цитираме стихове и да кажем, ето не аз знам Словото, а знаеш, ама изпълняваш ли го? Знаеш го, но изпълняваш ли го? Има един, впрочем аз майче трябваше да прочета още малко от тази глава. Да, сега ще го прочета, не ставай. И защо ме зовете Господи, Господи, и не вършите това, което казвам? Всеки, който идва при мен и слуша моите думи и ги изпълнява, ще ви покажа на какво прилича. Прилича на човек, който като построи къща, изкопа, задълбочи и положи основите върху канара. И когато стана наводнение, реката се устреми върху тая къща, но не можа да я поклати, защото беше здраво построена. А който слуша и не изпълнява, прилича на човек, който е построил къщата си на земята без основи и когато върху нея се устреми реката, на часа рухна и рухването й беше голямо. И вие знаете, почти всяка година в България стават наводнения, по край реките маса къщи рухват. Защо? Защото са ги построили на пясъка. И защо са ги построили до реката? Ами за да може да използват водата. Това не е лошо. Обаче някъде пише, че зайците си строили гнездата на канара, за да не ги отнесе водата, като там се окотат малките зайчета, да бъдат, ако дойде дъжд вода, те знаят. Зайци пък разбират, че трябва да бъде там гнездото, дето да не минава вода, да не минава река, да не ги отнесе. А човеците си строят къщите на пясъка и после, олели, какво става, къщата ми отнесе водата. И това сме ние християните, които ходим на църква, слушаме Словото Божие, слушаме, че не трябва да съдим, но съдим. Слушаме, че не трябва да се гордееме и не трябва да чакаме хората да ни хвалят, но очакваме да ни похвалят. Очакваме да ни похвалят. Има такова желание в много човеки и в почти всеки човек, като свърши някаква работа, да я покаже на хората колко хубаво е направил, нали, и да получи похвала. Нали, аз съм бил бригадир на времето, 70 души бригада имах. И идват и казва, ела да видиш какво съм направил. Ето, това направих, така, така, така. И вика ми, сега какво очакваш? Е добре, да поне да ме похвалиш. Ма човече, ти като постъпваше на работа, подаде ли молба в личността? Подадох, е какво писата? Другаро директор, моля да ме приемете на работа в поверения ви завод или предприятие. За какво подаде му? За работа. Еми това ти е работа. Това ти е работа. Какво искаш? За това ти плащат. Ама нема ли да ме похвалиш за това, че съм го направил? Ма за какво ти е да те хвала, бе, човек? Добре, ще похвала. Нали така? И мъжете, и жените. Мъжо, виж сега как съм измила чиниите. Жено, виж сега как съм направил тук нещо в къщата. Ма за какво ти е това да те хвала? За какво ти е? Правиш го, това ти е задължение. Правиш го и не чакай от човеците похвала. Защото вашата похвала, ако я приемете тук на земята, ако я приемете, няма да имате награда на небето. Как се хвалим и по друг начин, християни? Брат Петре, днеска съм трети ден в пост. Викам, изгорети пост. Как така? Изгорети, ти очакваш сега да кажа, браво бе, сестро. Браво бе, братко, ти си трети ден в пост. Щом се похвалиш, изгоряти пост. Брат Петре, аз искам да дам 100 лева или 1000 лева за Божието дело. Изгореха ти 1000 лева. Защо? Защото се похвали. Ма дай ги, никой да не знае. Аз искам да дам на некоя вдовица 500 лева. И искаш да дадеш. Иди ги, дай, мълквай. Защо искаш похвала? За да си загубиш награда. Вие разбирате ли, че дявола не е некъде, както брат Зарев, нали, Царство му небесно казал на един мой приятел, брат Петър. Брат Петре,
Дявола е там на камбанарията на Света неделя. Там се е скрил, вика на камбаната. Той казал, брат Зареб, не е на камбана. Къде е? Е тука. Той ни е в ума. И постоянно ни кара нещо да загубим. Да си загубиме мира, да си загубиме наградата. Даваш, забравяш. Правиш добро, забравяш. Не чакаш похвала от човеци. Тогава вашата похвала е горе. И тогава ще си получите похвала. А ако го правиме, за да не видят човеците, получаваме си награда. И така, който слуша тия думи и ги върши, думите трябва да се изпълняват. Може да знаеме Библията на Исус. Ако не я изпълняваме, няма да ни ползва. Ако не я изпълняваме, защото не говорителите и не слушателите, а изпълнителите на Божието Слово ще видят лицето на Бога. Тие, които изпълняват Словото Божие. Защото може да го говориме и да не го изпълняваме. И да се намерим където не трябва. Идете, някой ги е страх да влезат в Александър Невски. Обаче аз ви казвам, идете, обърнете се към западната страна и вижте там над балкона има една огромна картина Страшния съд. Страшния съд. Един цар в рая. Отстрани е рая, а там е ада. Един цар в ада. Една монахина в рая, една в ада. Един овчар в рая, един долу в ада. Това е истината. Съдния ден всеки ще получи това, за което се е трудил. И особено ония, които са се трудили, като са носили семето, житето с плач. Запомнете го това, сестри и братя, които като сестра Розалия, като Кристабела, като други, за децата ви, като Здравка, като жени, за техните деца. Вашите молитви са горе на небесата. Ма защо Бог не ми отговаря? Не е дошло времето да ти отговаря. Те са там. Корнилие, твоите молитви и твоите милостини възлезоха за спомен пред Бога. Корнили беше езичник. Възлезоха ли? Възлезоха. Вашите молитви са там. Може след вашата преминаване. Нема да говорим за смърт, защото сестра там от Русе, Цола се обади, брат Петре, не говорете за християните, че са умрели. Не говорете за смърт. Говорете за преминаване. Хората са преминали в другото естество. Може да преминете и тогава децата ви да повярват. Аз на Иван Бабулев, сина му Божидар, се разплака, като ми видя и казва, защо не повярвах, докато беше жив? Защо не повярвах, докато беше жив? Но сега, викам, той те вижда, че си повярвал. И така, нека да бъдем от тия, които слушат Словото Божие и го изпълнява. Извинявайте, много говоря и... се изпоти гърба, почвам да кашлям. Аз се изпоти. Сега ще се молим, но преди да се молиме, ако някой иска да прослави Бога, имате думата. Ако има такива, които искат да прославят Бога.
Ако не, ще прочетем бележките. Няма много да говорим, защото знаете, че имаме още една служба. Кажи, брат Панчо. Ще кажа само няколко думи, че съм благодарен на Бога за това, че винаги е снабдявал моите нужди, винаги ме е пазил там, където отивал, предупреждавал ме за всички опасности, които ме грозят. Някога не съм го чувал и съм си пазил, но благодаря от сърце, че съм днес тук в църквата и го познавам. Друг има ли? Кажи се. Благодаря от сърце на моя Бог. Няколко месеца имах упорити сърбежи по главата. Много упорити. По главата. Какво? По устта на главата. Упорити сърбежи. Сърбежи. Благодаря на Бог. Да, изчезна. Ами слава на Бога. Искам да ви кажа, да ви припомня, че имах едно сънувиден, един сън, че да знаете, че когато се появят безпричинни сърбежи по тялото ви, това е демонично нападение, пъдете го този дух, това е магиоснически дух, попада. И казвайте, душе магиоснически, заповядвам ти да напуснеш тялото ми и да отидеш там върху тия, които са те изпратили. И сега тук някой казаха, ама така станем и ние магиосници. Нема да станем магиосници. Ние станем магиосници, ако правим магии на комшиите или на някои други, нещо да пострадат, но да се върнат обратно. Ако брат Томов го слушах по телевизията, той е някакъв, не знам, какъв е, ти знаеш нещо на източните... А? Нека голем окултист и казва, моля ви се, брате и сестре, ако намерите магия, не я пърляйте в огън, не я пърляйте и в течаща вода, защото магиосниците ще пострадат. Не я пърляйте. Е, къде да я деваме? Къде да я даваме магията? А сега ето ние виждаме. Магиосници, какви са тия? Врагове. Какво да правим? Молете се за тях да се свестят и да се опомнят. Да се свестят и да се опомнят, защото ще горят като факли магиосниците. Те си мислят, че служат на Бога. Ами ще чета това пък, ако някой допълнително иска да предложи или да... А, извинай. Аз искам да благодаря всички вас, че ме предупреждавате с молитва в пътуването. И да ви предупредя, благодаря Бога, че ми се рим. Давате нещо от трети за помазване. Или идвате за помазване, но бъдете пак, който си присъства с Господа. Последното се въпват от тях. Около 30 км от Сливен да е запад. Вечерта молих цялата пред помазвах някои, но някои, които са дошли само да бъдат помазани. Защото накрая питаха една млада жена, така е детето си за помазани. И аз вече питам към ти имаш брак, няма брак. Ние не помазахме се, но като си тръгнах от Свинен, като достигна, там беше неделя вечерта, ръката, дух, не може да я вижда. И аз вече трябва да видя за какво става. И Господ каза, някои, които не са вярващи, са помазани. И става битка. Битка, да. И аз от това пък аз съм от любопитен човек. Към колко време три дена съм. Сега вече няма нищо. Не бъде. Ако вие идвате да се помажи в момента, както бъде Господ да ви пази през тази седмица, а за другата пас ще ви пази и да се ни моля, не дете идва. Идваме, ако сме болни. Така казва Шолот.
А ние често пъти не спазваме Словото и после казваме защо ставам, защото не спазваме Словото. Апостол Яков е много точно казва. Ако болен някой от вас, да повикат за хората и призвини, да го помажат Словото. За болен, разбрахме ли се? Ако сте болни, добре дошли и хората ще ви сили. Но ако не сте болни, да така, като за мушка да ви пазе това помазание през седмицата, вие лъжите себе си Бога. Сега на вратата една сестра ме помоли да поговорим и казва, има някакво нападение. Вика, молила си се за някои атеисти или окултисти или, абе не, вика за един, какво беше, полковник от държавна сигурност, той не верва, ама Бог да го благослови. Или да се покая. Какво се получава, когато вие почва да се молите за такъв човек? Вие отивате в тила на врага. Ако сте много добри войници, наистина може да устоите. Обаче, там отивате на територията на лукавия. Когато отивате на територията на един неверва човек, или на един богохулник, или един, който хули Бога, или псува Бога, или нещо такова, и ти се молиш Бог да го благослови. Ние се за това говорим сега, че за враговете си може да се молим. Но когато един човек хули Бога, трябва да му кажем, човече, Бог поругаем не бил. Това му кажи и после ще видиш какво става. Тук седеше един брат, много на времето, много слабичък такъв, и казва, стана и казва, когато хулят вашите майки, вие скачате да се биете. А когато хулят моята майка, мълчите. Кажете една дума в защита на майка ми и тогава ще видите какво ще им се случи на тия, които хулят. Обаче вие мълчите. Защо мълчите? Има правила на войната, на духовната война. Не може да отидеш в тила на врага и да кажеш, хващате, пленявате там противниците и казваме, чакай, тук аз съм дошъл за вашия командир, вика, да го направя да мине на нашата страна. И те ще кажат, добре, айде, направим. Така ли ще кажат враговете? Ще те арестуват и може и да те разстрелят. Затова битката, която се води, сестро, за която говорихме одеве, нали, оттам са дошли проблемите. Избирате си някой човек, некакъв, нали, атеист или антихрист, и давай сега се молиме Бог да го направи християни. Какво става? Битка, война. Или знаете, че сега аз да се моля за този на кобрат Тому. Помниш ли, имаше една евангелизация. И ти ми вика, знаеш ли кой седи до тебе? Викам, не знам. На кобрат Тому, вика жена му. От десната ми страна. И по едно време там американеца казва, сега обърнете се наляво и положете ръце на съседа си и кажете, дяволе, излизай от него. И тя посега към мене, аз викам, не има нужда. Защо не? Брат Димитър помни, едно момиче, не знам откъде беше, 9-ти клас, ни извикаха да се молиме. Какво е станало, бе, момиче? Ами, вика, нападнаха ме дяволите. Тук е на рамото ми, на крака ми, мъчи ме, тормози ме. Ма какво си правила? Участвал ли си в спиритични сеанси? Ими да, участвала съм. От кога се появи това нещо? Имаше евангелизация в нашия град, но не помня дали беше от Дупница или Кюстендил, не знам, но не е важен град. Това е Фразок, мислиша. Мислиша Фразок, беше от Банско, мислиша в Фразок. И какво става? Евангелизатора казва, обърни се към съседа си и казва, дявол е излез от тая душа. И ти викам, направи. Дявол е излез и вика, влезна в мен. Вие разбирате ли какво сте? Един час се молим с него и там в един салон бехкани и тако, накрая момичето беше освободено. Ама е от такова неразумно поведение. Не може, не може дявола излез. Да,
От главата я стегна до краката. Вика, тука е, тука е, тука е, ние само се молихме. Слава Богу, нали Бог е освободил. Но тия евангелизатори какво правят? Какво правят тия евангелизатори? Правят така, че хората се натоварват. Хората се, не може, не може. Човекът трябва да каже, Исус е Бог. Може ли той да развърже един бездуев? Може ли? Ми може. Може ли да изцери един прокажен? Може. Може ли да изцери един сляп? Може. Но защо не го прави без да ги попита? Това пита, какво искаш да ти стора? Да прогледа. Какво искаш да ме очистиш от прогледа? Защо ги пита? Защото те трябва да застанат на неговата страна. На неговата страна. И ни дава пример на нас какво да прави. На нас. А ние може да се молим и за всеки, за всички човеци, брат. Христо често ме засича, да, брат Петър, ама тук пише да се молим за всички човеци. Ще се молим и благослови Господи и всички човеци, благослови нашите човеци, нашите сънародници, но безсмислена е, безсмислена е една молитва, в която ще кажеш, Господи, изцери всички българи. Ще ги изцери? Не. Кои ще изцери? Които повярват. Спаси всички българи. Краси Яначков писал един лозунг. Нито един българин да не отиде в ада. Чудесно пожелание. Чудесно. Ама българите, които не повярват, какво пише там? Марка, 16 година. Ще бъдат осъдени. Българите, които не повярват в Бога, ще бъдат осъдени. Ние трябва да кажем истина. А ние ще се молиме. Господи, ако се молиме, Господи, всички българи, които не вярват в Бога, да отидат в рая. Ами няма да стане. Вие молиме се противно на Божието Слово. А които повярват, а които се кръстят, ще се спасят. А които не повярват, ще бъдат осъдени. Това е истина. Опа, извинявай. Така, добре. И затова много хора страдат. За сестра не живе да се помолим, че е със силни болки. Но това не е другото важно. Как Сатана? Ами добре. Но нямаме много време се. Да се помолим за внучката на Стоянка, която освен, че е обидена вече 20 дни, настойна, вече 20 дни, внучката ми стойна, защото освен, че е обидена вече 20 дни, не се храни, като молихме, започна да поема по-малко плодове, да се молиме да я освободи от този дух на анорекция. Започна е да яде по-малко плодове. Господ да се смили за Стойна. Сега, тук има едно брат, Георги ми даде на мене една такава. Как Сатана отделя християните от Христос, аз го прочетах. Нали, има съвещание, някакъв автор, нали, ви отсъдете как се събира дяволите, им казва, така, ограбете им времето, това направете, онова направете и дава рецепта как да се постъпва, за да не ни ограбва Сатана и да не ни завладява Сатана и да не ни отделя от самия Христос. От самия Христос, това е чудесно. Но искам да ви кажа, че такива рецепти не работят. Ще ви кажа защо не работят. Защото тая рецепта, ако я следваш, дявола има още 1000 други рецепти, с които може да те обори. Разбрахте ли какво ви говоря? Някои си правят някакви рецепти там. 10 пъти молитвата Отче наш, 20 поклона, еди какво си, и нищо не се получава. Камелия, една сестричка, се повтара една молитва по 700 пъти и нищо не се получава. Разбирате ли?
Нема повторени. Исус е сине да видо помилвай ми. Това е. Исус е, Исус е. И сега нейният там изповедник е казал, като повтара 100 пъти Исус, Исус ще бъде винаги с теб. А нищо не става. Защо така? Защо така? Нали? Противно е на това, което тук Исус е, Исус е и все не е добре, и все не е добре. И аз знам защо е. Не е добре. Защото има гордост. Защото тя е племеничка на Гиньо Ганев. Защото те са с високо самочувствие. Защото има наследствена обремененост. Защото трябва да се откаже от комунизма. Тя не е партийка, не е комунистка, но защищава тая идеология на дедите си, защото нали, те са високо поставени в личност. Не се получава. Разбрахте ли ми защо не действат? А това, че така ни отделя дявола е истина. Отделяне, като ни създава много задачи. Ставаме и почваме. Днеска ще направя това и правим един план и веднага почваме да си гониме плана. И плана не върви. Защо? Защото преди да направим плана, трябва да кажем, Господи, ето това мисля да правя, ама ти благослови ръцете ми да го направят. Ти благослови ума ми, ти благослови стъпките ми, ти ме благослови, Исусе. И това е верно, че ни отделя дявола така. Но искам да ви кажа, че по различни рецепти, които се дават от амвоните, не се получава, защото дявола е хитър и той може да смени 100 000 рецепти. Ако вървиш по една рецепта, той обръща другата страна. Когато станаха демокрацията, България, аз чух глас, който каза, много християни се зарадваха от промените и помислиха, че вече дявола е победен и духа на антихриста е напуснал България. Нищо подобно. Дявола само смени тактиката и стратегията си. Запомнете го. Ако искате, го запомнете. Настанаха промени, но той смени тактиката, смени стратегията. По друг начин. Ако се смени тая власт или тая, той има други стратегии. Има други тактики. На коя стратегия ние негова можем да устоим? Само ако сме въоръжени. Ако сме приели Божието всеоръжие. Нека да имаше някакво откровение скоро тук, че християните са се разоръжили в България. В България християните са се разоръжили и дявола ги атакува и бие ги наранява. Шлема на спасението. 50 години ходиме на църква. 20-30 години ходиме. Цитираме стихове. И когато попитаме един такъв християнин, брате, ти спасеници, простени ли са греховете? Ами не знам. Християнин, който казва, не знам дали са ми простени греховете, не знам дали съм спасен, е свалил шлема на спасението. Той го е свалил. И дявола го атакува и казва, нема да плеш небето, бе. Там влизат само светци, бе. Там влизат само осветени святи хора. И ще ти цитира един стих от Писание. Търсете онова освещение, без което няма да видите лицето на Бога. А ти, за къв се мислиш? Грешни. Как ще плееш тебе? И ти не си се осветил. Свалил си шлема на спасение. Какво трябва да направим? А в последно време, който призове името Господне, ще се спаси. А който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. И когато те обвинява дявола, ама ти сгреши, ама ти имаш грехове. Вярно е дявола, но кръвта на сина му Исуса Христа ме очиства от всеки грех. Ама го вярваш, ако го изпееш само, а не го вярваш, няма да се получи. Да. Ти рецепти са повеление на медитацията. Мантрата, повтаряш. Ти рецепти са така. Това са мантри, които източните религии... А също така
Аз бех в Израел, там на плачещата стена има такива, казаха ми, че тия евреи не работят, те само се молят. С едни висулки, така са си направили косите, с бомбета, и стоят там и повтарят. Едно и също нещо, по 100 пъти го повтарят, нали, така и се кланят, и повтарят, и се кланят. Същата работа правят хари, тия кришнари. Хари Кришна, Хари Кришна, Хари Кришна, Хари Кришна, Хари Кришна. И те си вярват, че ако умрат в този момент, стават богове, защото ще станат като Хари Кришна. И го правят на ден по 700, по 800 пъти. Защо? По 1000 пъти. Нема полза от това повтаря. Нека да се огледаме дали не сме събули и обувките на мира и благовестието на мира и ходиме боси. Дали отиваме в някой дом, където мъжа и жената се карат и ги помиряваме, или, или отиваме преди и му кажа, тя е виновна, или идем при нея, не, той е виновен, и ги разделя. Какво правим? Миротворци ли сме? Препасахме ли се с истината да говорим само истината, независимо, че хората може да ги обидим, че може да ги назали, да се съобразяваме, какво ще кажат православните, какво ще кажат пастирите, какво ще каже владиката, какво ще каже, а не смееме да кажем истината. А Бог иска да говорим истина. Ако сме я оставили, препасали сме и ми ще ни бие. Бръден нагърдник да вършиме правда. Може да не ни изнася правда, но трябва да я вършим. Може да е в ущърб на нас, но трябва да го изпълним. Ако сме обещали нещо или сме се клели в ущърб, трябва да изпълним клетвата, трябва да изпълним това, което сме казали. Трябва да говорим правдата. Когато дойде моя роднина, приятел, любим, и дойде моя враг пред мен и се съдят, и правдата е на страната на врага ми, аз трябва да кажа, там е правдата. Той е прав. А не моя мил роднина, за него ще го защитя, или моя съпартиец, и моя, нали, от същата деноминация, понеже от моята деноминация, той е правият, той е правият. Ще трябва да говорим истината, ще трябва да говорим, да вършим правда, да вършим делата на правда. Тогава дявола няма да се докосва до нас. Той ще се докосва, той няма начин да не ни жили, да не ни обвинява, да не ни атакува, да не ни изкушава. Той ще търси начин. Но като му се противим, ще побегне от нас. Веднъж имах един сън, че се намирам на Орлов мост и там ракети, танкове, самолети, страхотно въоръжение, гаубици. И ми говори Святия Дух и казва, вижте с какво сте въоръжени християните, а вие се биете с голи ръце и се биете с думи. И се биете с ваши думи, които нямат никаква сила. Никаква сила. Има хора, които имат някакво нападение и казват, дяволе, махай се, аз ти казвам да се махнеш. Ще се махне ли? Не. Нема да се махне. Може да си вика, да си казва, нема да се махне. Нашите думи никаква сила не. Кръвта на Исус, името на Исус, името на Триединния Бог. В тия имена има сила. Не се употребява. Страх ли? Защо? Ами вика, брат, страх ме е да му кажа в името на Исус, махай се, да не ми удари дявол. Ами, щом те е страх, ще те бие. Нема какво да те е страх. В името на Исус, махай се от дома ми. Махай се от детето ми. Махай се от детето ми, Сатана. Ма с вяра. С вяра го кажи. Ако го казваш така, бе, чакай да опитам да видя дали работи, няма да стане. Няма да стане. Ние сме ученици Христови и така ще се учим, докато сме живи. И аз вярвам, че на небето училището продължава. Аз така си вярвам, може това да е ерес. Нали?
че тук ще се учим, доде сме живи. И там, като отидем, вече ще станем пак ученици, ама ще учим за живота в отвъдния свят, какъв е, какво става там, както като се роди детето, почва да се учи. А от тук имаме някаква подготовка и знаеме някакви неща, които мрачно ги виждаме, като през огледало, казва апостол Павел, но като идеме там, ще ги видим как са. Как са. И като говоря с мои роднини, така, ей, какво ще правиш, вика, цяла вечност, бе, как няма ли да ти умръзне? Ма викам, няма да ми умръзне. Почвам да изучавам духовните неща във Вселената. Ставам ученик там, училището на Исус, и той ще ми бъде учител и аз ще го виждам както е. Както е, сега го не го виждам, а тогава ще го виждам. И ще продължим да се учим. Защото Господ иска от нас да бъдем като какви? Като ангели, които Той да ни употребява и да ни праща. Аз знам, че сега ще възроптаят и ще кажат, а ти почваш да проповядаш православието и поклонение на светци и на... Ами така е, така пише. Пребъдват като ангели на небесата. Като. Не са ангели, но са като ангели. Какво правят ангелите? Изпълняват Божиите заповеди. Един отива там, другия ела тук и той отива и всичко това. Как вярваше там, стотник? Какво искаше да каже на Исус? Че Исус е Господар на духовете. Че Той има власт на цялата сила на врага. Че Той има власт на всички земни, подземни и така нататък. Кажи! Защо те натисна отчаяние? Чакай, вярваш ли, че Исус е Син Божий? Да. Сигурна ли си, че вярваш? Сигурна. Е тогава какво се отчаива? Какво се отчаива, че си идеш в ада ли? Защо? Защо се отчаива? Ами, вярваш ли, че умрял за греховете ти? Да, ами, ако той не е умрял, я да се извършил. Вярваш ли, че е възкръснал? Че е жив. Втори път тога на земята. Е, това отчаяние откъде иде? От Бога ли? Не. Не знаеш. Ама вярваш ли, че това, което казва Словото Божие, че Той, ти сега изповядваш, че Исус е Господ, изповядваш. И вярваш, че е възкръснал от мъртви. Да. Вярваш. Да. И ще спасиш бе се. Ами, то ги дърати. Леле, колко години одиш на църква? 50, 60, 70. Защо се получава така? Защото ние си мислим, че спасението, ама нещо много сложно. Ама много сложно. Много. Ами то е писано, ето Словото Божие. Защо си отчаян? Защото си оставила меча на духа, който е Словото Божие. Като дойде отчаянието, ще му каже, дух на отчаяние. Аз вярвам, че Исус е Син Божий. Вярвам, че е възкръснал на това, на тази основание, на тази вяра. Господ, Словото Божие казва, ще се спася. Махай се от мен. Ама не е само тя. Ама дали ще влезе на време. Ама да. Виждате ли практиката каква е? Ако сме християни на теория, ама много теория, и тия две неща, че Исус е умрял за греховете и че е възкръснал за оправданите, и не ги вярваш, нищо не те ползва твоята теория. Ти ставаш един теоретик. Пътувахме до Румъния с един човек, Явор, брат Димите, помниш ли? Да. Три висше образование има. Казва, аз съм от буржуазно семейство и цял живот се уча. Където го бутнеш, география, история, всичко, корифей, във всичко, но няма мир. Няма мир, а той е християнин.
обаче няма мир. Роб на цигарите, роб на алкохола, не може, искам, не мога. Не ни вярва, не ни вярва на нас двамата, че ние не пушим. Ама пушили сте, пушили сме. И сега не пушим. Еми не пушим. Бог ни освободи, Исус ни. Ама как ще ми освободи? Еми е така освободи. Разбирате ли, знанията нищо няма да ви помогнат. Нищо, ако не приемете Исус в сърцата си и ако Той не ви освободи. И сега отива, за да дойде мир в сърцето му, понеже има много пари, отива в Бразилия да гледа там световник. Нали? Да настане мир в душата му. И ще се върне оттам и пак няма да има. Защо? Защото Исус не е в Бразилия, нито е на Северния полюс. Той е тук в сърцето ти, бе, човек. Той е в сърцето ти, къде ще го търсиш по Бразилия и на, където и да отидеш. Ако нямаш в сърцето си неговия мир, където и да отидеш, няма да го намериш. Няма да го намериш. Това да запомним. Разоръжени сме християни. И затова ни атакува, и затова ни бие, защото не сме облекли Божието всеоръжие. Облечете се в Божието всеоръжие. Вземете меча на духа. Противете му се с Божие слово, не с ваши думи. Не с хленчене, не с негодуване, не с роптание. Защо, защо, защо? А с Словото Божие. Добре, има още бележки. Да ги прочете ми. А, кажи, брат Плавен. Капотация много благодарам, че стигнете до този въпрос. Дали аз съм спасен? И като казах този цитат, трасето на вас съвършените, с което никога няма да види лицето на Бога, пак е сгущаващо, но какво е това съвършение всъщност, с което никога няма да види? Пише, има цитат, Словото посвещава. Какво е Словото? Словото остана път и пребиваваш ето Исус Христос. Исус Христос е Слово. Чети Словото и повярвай. И това Слово, като го чеш, ти общуваш с Исус Христа. Ти го пускаш сърцето си. И вечер на постелката си размишляваш върху Него. И това те освещава. Ти пребъдваш от Него. Ти общуваш с Бога. И трябва всяко съмнение да отпаде. Така че този цитат пак се е покрил с четене на Словото. Съобщуване с Бога. Така е. Четете Словото Божие. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говорих. Как става, не знам. То чисти, Словото чисти. Обаче да се огледаме и да видим дали не сме престанали да го четем. Или казваме, другата седмица ще почна да го чета. Или след един месец почвам да чета Библията. А тя седи там некъде, в анала прах. Брати и сестри, нека да се молим за майка ми, сестра Виолета от Кюстендил, която е болна от рак, последен стадий. Бог да покаже милост към нея и да й цари съвършено в дух, душа и тяло. Оставяме в Божиите ръце, да бъде Божията воля. Милост Господи, Бог да я укрепи духовно и да я пази от атаките на Сатана. Вярвам, че ако Господ иска, само Той може да ѝ цари съвършено. Амин. Ако иска, може да ѝ цари. Разбира се, че може. Разбира се, че може. Важно е как вярваме. Аз ви казвам за тая жена, която беше болна от рак в Пирдоп. И имах едно видение за един мъж, който седи там на един стол и я питам. Тая жена беше главен четоводител на Кремиковци, образована жена. Вярваш ли, че Исус е Син Божий? Вярвам. Вярваш ли, че е възкърсал от мъртви? Вярвам. Сега се молим за прошка на греховете. Вярваш ли, че Исус може да те изцери? О, аз съм болна от рак. Не може да ми изцери. И павлина почина. И майка идва след два дена. Дома усмихната. Знаеш ли какво, брат Петре, Бог ми проговори? Кво ти проговори? Ами аз се моля, Господи, защо не цари моята павлина, както си царил павлина Барковска, тя тогава беше и царена павлина Барковска. Защото тя не повярва в моята изцарителна сила. Но аз си подарих вечен живот.
Защо е подари вече живот? Защото вярва, че Исус е Син Божий, че е умрал на кръста и че е възкръснал. Затова не, защото е много праведно. Затова и подарява вече живот. Обаче не може да й подари изцеление, когато тя казва, о, моята болест е много голяма. Той не може да ми се. Това вяра ли му, викате ми? И това е неверие. Това е неверие. Затова Господ тук тя пише, ако иска. Иска Господ, но трябва да вярвам. Ако вярвам. Тя, ние не може да пренебрегваме Словото. Когато има смъртни грехове, казва апостол Йоан, молете се, Бог ще вдигне страдалеца. Но кога? Когато не е извършил смъртен грех. Ако е извършен смъртен грех, не казвам да се молите, защото няма смисъл да се молите. Какво трябва да направи човек, който е извършил смъртен грех? Да изповяда греха си, да се моли, да извика църковните презвитери, да го помажат с масло. И молитвата, която е как? С вяра. С вяра ще привдигне страдалеца. Сега, той е брат Иван е починал, сестра му, жена му казва, брат Петре, сигурно той е чакал Виктор Вирчев да го помаже и той тогава е починал. И така, маса хора, православната църква вярват, че когато некой е на смъртен одър, трябва да викат свещеника, да му прочете, да го помаже и той да си умре спокойно. И като влезе на село в некоя къща свещеник, те вика, о, това заминава. Така ли е? Не. Ма това е крива вяра. Когато призовете църковните презвитери да ви помажат, обещанието, че ще се привдигнете. И ако грехове сте сторили, ще ви се простят. Това е Словото Божие. И ти уповават на Словото, и они уповават, но как го вярват? Вярва го, щом влезе свещеник, значи край, това си заминава. Щом е отишъл, вика, пастирата го е помазал и той е починал. Един път, нищо, аз съм присъствал на молитвите на брат Илия Миланов, усещам помазанието, когато се моли, казвам го пред Големо събрание. Но той отишъл един път, моли се, влушава се, втори път влушава се, трети път влушава се. Шести път влушава се. Какво значи това влушава се? Има неизповядан грях. Разберете го това. Има неизповядан грях. Ама Бог нали знае? Бог знае. Бог знае. Обаче, тоя стих от Яков 5:16, евангелските християни са го задраскали от Библията. Яков 5:16. Знаете какво пише там? Изповядвайте един другим греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Обаче братята пастири, а не, ние нямаме брати такъв обичай. А какви са вашите обичаи? Ние на Бога си ги изповядаме греховете. Бе той ги знае, какво ще му ги изповядаш на Бога? Той ги знае, Бог. На Бога само можеш да го молиш да ти прости тия грехове. Значи апостол Яков е сгрешил, като е писал. А, те само православните и католиците си изповядат греховете. Ние не си изповядаме греховете. Ама апостол Яков не е нито католик, нито е православен. Той е апостол Христов. Там е проблема на всички евангелски болни. Не искат да изповядат греха си. Защо? От гордост. От духовна гордост. И така си отива. Молиме се, молиме се, молиме се. Ако Бог благоволи, каже на некой брат, откраднал, лъже свидетелствал, прелюбодействал, блудствал и така. Ама това е закона. Е какво като е закон? Ама това е за Стария Завет. Ма какво значи Стария Завет? Значи да крадеме, да лъжеме, да прелюбодействаме, защото сме в Новия Завет. Ами всеки грах има последствия. И последствията са болести и смърт. Болести и смърт. Знам, че е много трудно.
да изневериш на мъжа си или на жена си и после да кажеш верно е. Верно е. Обаче искам да ви кажа, че големите грешници по-лесно изповядат греховете си. Те знаят, докато един християнин, който си има за много духовен, е изневерил на жена си или на мъжа, той крие. Разболее се, пищи, олеле, болна съм, болен съм и вече умира, и когато вече умира, тогава може. Молиме се там за един баща на един духовник и му казваме, човече, имаш смъртен грях, за да не те изцерава Господ толкова молитви и помазания, нещо си извършил бе, човек. Нямам такива смъртни грехове. Грешен съм, но нямам смъртни грехове. И брат Димчо го пита, абе я кажи сега, често тук, нема го сина ти, мен познаваш ли ми, не те познавам. Никой няма да знае никога за тая работа. Ти изневерявал ли си на жената? Е, малко съм изневерял. Малко. Абе кажи си истината, бе, изневерих, бе. Изневерих и Бог ще те и цари, бе. Разбрахте ли ме? Това е истината. Братя пастери, братя евангелисти, изпълнете Яков 5.16, ако искате да сте здрави. Изпълнете го и ще видите, че това Слово Божие действа. И то с голяма сила. Действа с голяма сила. Ама не дейте да лъжете, като тая сестра там, дето ни води Цветелина. Аз съм от 4 поколения евангелска християнка, Бог ще ми изцери и да няма какво да ми говорите. Абе сестро, имаш ли смъртен грех? Нямам. Имаш ли аборти? Един аборт имам. Умря. Преди да издъхне казала на Цветелин. Абе излъгал го брат Петър, имам 4 аборти. Е, какво спечели? Мен какво ме интересува? И 10 аборти да си има, въобще не ме интересува. Напротив, такъв човек, който изплачи и си каже греховете, Бог влага в сърцето ми любов към това, милост към това грешник. А това, който се инати и хитрува и вика, че какво съм съгрешил, че какво съм съгрешил, вътре в мен се надига гняв. А пък писанието казва, гневете се, ама не съгрешавайте. Нали? И слънцето да не ви залезва гневливи. Но това, аз го вярвам, че това е действието на Святия Дух. Един човек като изпаде, грешен съм, това съм откраднах, това съм направил. Изведнъж те залива Божията любов. И резултата е на лице. Искам тук да ви кажа също, затова разсъждавахме за сестра Блага, за комунистическия дух. Защо някои хора не получават откровение? Нямам нищо против тия 900 000 българи, които са били членове на партията. Това са мои сънародници. И ние трябва да се молим за тях да се спасяват тия хора. Да се спасат тия хора. Но те са приели духа на Антихриста. Комунистическата идеология е сатанинска идеология. Тя е духа на Антихриста, който се противи. Чиято задача е унищожаването на Христос. Унищожаване на църквата. И ти трябва да кажеш, отричам се, като сестра Блага. Отричаш ли се от комунизъм? Отричам се, от всичко се отричам, само да спрат тия болки. И Димчо казва, брат Петре, чувстваш ли? Стаята се напълни с някаква сила, някаква енергия. Чувстваш ли? Чувствам, Димчо. И тя от кревата ви. И аз я чувствам тая сила. Ставай! Не мога. Ставай бе, жена. Не можеш. Дай си ръката. Ставай. Стана, почава да се разхожда. Рак с разсей. Отричам се. Изневерявала съм. Да не говоря имената на тая сестра. Разсейки по цялото тяло. Изневерявала си на мъжа? Да. Молехме се. Изчезнаха разсейки. Един мъж там. Изневерявала ли си на мъжа? Не. Умря. И вече, когато умира, казал там на брат друг Христо, абе, изневерявал съм и много пъти съм изневерявал на жена. И той ме пита, защо Бог не го изцери? Защото на мене Господ ми откри, че е болен, защото изневерил на жена си. Затова е болен от рак.
И не дайте да читате, дойде един пастир дома и вика, бе, какви говориш ти, бе, блудството и изневярата, това не е нищо. И вие ли мислите така? Една изневяра не е нищо. Но оскверняваш семейството. Какво пише? Който осквернява брачното легло, Господ ще го съди. Брачното легло е свято. Свято, така пише Библия. Но който го оскверни, Господ ще го съди. И го съди и умират от рак. Защото са изневерили на мъжете и жените. И какво трябва да направят, за да оздравят? Да признаят го. Изневерих на мъжа. Изневерих на жена. И Господ се смирява и дава победа. Добре, продължаваме. Извинявайте, че пак се облеки. Да се подкрепим, да се помолим и подкрепим сестра Антоанета, Бог да й цари и запази от нападенията на лукавия. Да намери това, което търси и да й даде спасително и пълно покаяние, за да се излекува напълно. Кажи да изповяда, ако има смъртни грехове. Моля? Има някакъв грях, изглежда. Ама толкова време се молиме. Има смъртен грях при тая жена. И докато не го изповяда, нема да се смири и да признае. Това е грехът. И ще получи изцеление. Господи, заради Твоя Син Исус Христос, моля Те, привлечи Кристина и Васил към себе си, дай им да търсят лицето Ти. Амин. Наистина в това страшно състояние, в което се намира Кристина, само да пищи и да вика помощ, нема полза, а трябва да вика Исусе, Исусе, побързай ми на помощ. И това Бог го допуска, за да се утвърдиме във вярата. Явно това е духовна война. Брати и сестри, да се помолим за сестра Русица. Има проблеми с силни болки в ръцете и Бог да й помогне и да се разбере причината за болките. Да им даде на нея и Йонка по-лека работа. По-лека работа. А некои имаше някакво откровение, брат Христо, ти ли беше ли за Йонка и някаква друга? Некои имаше някакво откровение за Йонка и за още една сестра. Кой ми каза? Че живеят в някаква схлупена къщурка и от И аз съм влизал в тая къща и съм казал, сестрички, тавана ви е пробит, покрива ви е пробит, може да влезне крадец и после да не можете да го изпадите. Знаете ли какво означава това? Може да влезне крадец. Кой е крадец? Сатана. Само не си спомням коя беше другата сестра. Отворени са за атаките на дявола. Отворени са, ще се настани някой дявол и после не може да го изпъди. Така че може да й го кажеш. Аз може и да й се обада, ама някаква сестра ми се обади по телефона и го разказа за Йонка и още една сестра. Нали, сънувала, че аз влизам и им казвам, покрива ви е разкрит тавана, имате пробив, ще влезне крадец и няма да може да го изпъдите. Внимавайте на себе си. Свети Боже, нуждая се от Теб повече от всеки и от всякога. Помогни ми, сестра Цветанка. Господи Исусе Христе, благодаря Ти за това, че ще подариш покаяние на внука ми Виктор и на неговите приятели и приятелки. Амин. Сестра Станка. Господ да благослови внука и неговите приятели и приятелки. Нека да се молим за тия деца.
тия младежи, Господ да ги привлече към себе си. Господи Исусе Христе, благодариме Ти за това, че ще преклониш сърцата ни към себе си, тъй, че да ходим във всичките Ти пътища и да пазим заповедите и повеленията и законите Ти. Амин, сестра Станка. Господи Исусе Христе, благодаря Ти за това, че си ни дал истински проповедници, които са и проповедници на Божията сила, чрез Словото и дело, служейки вярно на борбата между доброто и злото, ваша сестра в Господа. Не знам кои са тия проповедници, Бог да ги благослови, но пазете се да не ги ласкаете, защото нямат полза от това. Имат полза от изобличение. Добре, има ли други нужди? Кажи, сестра Бойки. Ами няколко седмици на свекърва ми излезе една огромна буца тук в дясната част. Не знам ли им към или е какво е. Има вяра, че така както е дошло, така да си отиде. Да, да се помолим наистина. Тръгнахме по доктори, обаче ще всички казват, че трябва да се изреже, да се изследва и тогава да се лекува. Тя не е съгласна. Това казва, ако Бог ме изцели, да ме изцели, аз няма да. Амин. Не знам, сестра Симеонка, сестра Елия, сестра Здравка, една сестра се обади вчера от Пловдив. Много сестри имат проблеми с щитовидната жлеза. И това е все сестри. Има нещо. Има нещо. Изследвайте се. Вижте каква вода пиете. Защото е възможно от някаква сега. Казвам го, чух го от едни хора, които се занимават изследване на водата, Златоград и там, някъде на юг. Цел град е болен, защото пият радиоактивна вода. И никой не го интересува и пее народа радиоактивна вода и народа е болен от тумори, от рачища. Защо така? Къде са тия служби? Къде са тия медицински служби, които проверяват водата? И никой не е виновен. И как не е виновен? Защо получават заплати тия там? От тия санипет станции. Нали за това да проверяват водата, да проверяват храната? Но ще се молим и за тия сестри, Господ, да изцери щитовидните жлези на тия сестри. Да им даде съвършено здраве. Амин. Друго. Пламена на 11-ти мисля, че другата седмица трябва да бъде на скенер. Не чух. Пламена. Пламена, какво става с нея? Ами, другата седмица трябва да ги направят скенер и от това вече ще зависи дали през юли ще ги присъдат с половите клетки или ще подложат на още по-мощна химиотерапия. Амин. Господ да бъде с това си ръч. Отрича и казва, аз не вярвам, че съм болна от рак. Никой лекар не ми казва, че съм болна от рак. Но да се застъпим за нея. Добре. Добре. Се молим и за Адриан в Брюксел. Вие си спомняте, че когато се молихме, майка му се обади. Тя каза, че костния мозък е започнал да произвежда там необходимите червени или бели кръвни телца. Сега обаче му направих операция, присадиха му кръстен мозък и какво става? Спряха му антибиотиците и започна постепенно така нещо мъничко да произвеждаме, да се молим да... Да започне да се възстановява това момче. Спомняте си, майка му настояваше, аз да отида в Брюксел. Молихме се да се върне живо и здраво. Амин. Това е от 50-та църква. Младо момче, Господ да се смири с него и да го изцери. Амин.
Друг има ли, брат Пламен? Дошло ми Кристиан не ще да яде много. Две минути ще нещо. Така ми го мъчи една харца, нещо тортичка, нещо едно. Бог казва не и отслабна и лека. Отслабна. Това нещо не съм виждал. Това да е така слава. На Емануела ли? Да. Слава на Бога за леди там. Лекар е оперирал стомаха, рак на стомаха с ръце и с такова, обаче отказало, че после всичко изчезва и операцията успешно, няма никакви ръце и всичко изчезва. Доброкачествено. Да. И после помогнем и за жената, че върваме. Нещо ако стомаха е. Ами ви сега, лекарите казват, абе то не е било злокачествено, то е доброкачествено. Като го изцери Господ, те да казват какво си искат. Ние вярваме, че Господ изцерява и злокачествени, и доброкачествени, и всекакви тумори и раци, то е жив Господ и върши чудеса. И аз вярвам, че тая жена Господ е изцерил. Защото след това те се чудят къде отидаха туморите, какво стана. И измислят нещо, защото трябва да кажат нещо. Не измислят. Сбъркали сме диагноза. Не сте я сбъркали. Кажи, Любослав. Да. Аз искам да благодаря на Бога. Много ми помага да може да устояваме на всички незгоди. Но сега Любослав, иначе така беше по-спокойно. Обаче от два месеца то и често се случва. Получава някакво гадене и някакви така повръщане, не като човек повръща, просто като слон. Е такова някакви фонтани, откъде тая вода, откъде. Ходихме на лекари, изписвахме лекарства, различни момента пие, нищо не помага. Една лекарка вика, спрете лекарство, то на психична основа. Сутринта става и гадене. Тя е права. Какво това чудо на психична, все пак като някаквото ще основа не е полита. На душевна основа. И духовна основа. Да се помолим, брати и сестри, да се помолим за него, нали така, поне това повръщаница да изчезне, да не всичко повръща, всичко пераме и не постоянно нищо не яде, цял ден не яде, само под изважда язик и му се гадите, че домилкайте това и не може да се справим нищо. Ами може в това повръщане да излезне болестта. А ние ще се молим и сега да спре да поръща, за да си остане болестта в Любослав. Добре да се молим тогава да се повръща повече да излезе. Добре, ще се молим и да излезе болестта. Добре. Нека да бъде воля на Бога, ако трябва повече, повече. Ако по-малко, по-малко. Каквото Господ иска, това да бъде. На Томи бебето се роди с така аномалия. Няма връзка между дебелото и тънкото черво и то изобщо не е пило една капка вода. Не може да се храни, не може да гълта. И изведнъж почва да повръща и лекарите казва, какво става, откъде това е вода, откъде, какво повръща, това дете нищо не е яло. И се оказва, че е имало заболяване, хидроцефалия, вода в черепа, която детето я е повърнало. И представяте ли си, че Тоби и там и майката да беха, Господи, спри това повръщане, спри да не повръща, спри! И как да спре, нали? По този начин детето се оправи, сега е мъж. Затова дайте да не учиме Господ какво да прави. Той да прави каквото трябва, но Любослав да бъде здрав. Ето го доктора вика, повръщането е очистителен процес. То очиства, има нещо, което трябва да се изхвърли. Добре, кажи си ми. Искам да благодаря на Бога, че като
Идва сега от спирката на Санкт-Петербург тук за богослужението и преди да пресека тук булеварда, една кола от насрещното движение се насочи към мене. В един момент Бог е обърна, сам си тръгна по платното и викам благодаря ти Боже, че ме запази. Просто не бях още пресекла, бях нататъка на това и нали едното платно. Еми слава на Бога, че те опази. Бога, да, че ме опази. Молете се сутрин, не подценявайте сутрешните молитви. Господи, опази ме! Опази ме от препавания, падания на стейки, заболявания, пътно транспорт и происшествия. Ето Симеонка, както си е вървела и една кола лети точно срещу нея. И тя се изплашила, извикала е Господи и колата леко се отклонява и вика Господ ме запази. Защото знаете, седи си човека на спирката там, таксиметровия шофьор, помете 12 души. После пак още един път на спирка. Молете се Господ да ви пази. И Той ни пази. Не излизайте без молитва. Тук има още няколко души, които са от старата, от миналия път. Да се молим и за Йордан, да си получи наследството. Това е сирак на 30 годишна възраст. Да се молим и за Евгений, Диана и Лиляна, които страдат от безсъние. Те са от Ямбул. Гражена и Митко от Враца. Тя се обади вчера и казва, бе, нашия пастир не ми обръща внимание. Кво да правя? Еми викам, не знам кво да прави, сестро. Той сигурно има като тебе още 50 души. Мирявай се. Когато поиска да говори с тебе, тогава ще говорите, ние се молим и за тебе. Петромирам те не да се получи наследство. Петромирам ти има наследство някъде. Да се помолим и за Петромир, и за Николай и Лиляна. Имат наследство в Пасаре, как беше, Сепарева баня. Да. И там разни мафиоти са заграбили имота и не им дават имота. Господ, да, защото е заповядал в Словото. На 49-та година да настане благоприятната Господна година и всеки да влезне в наследството си и наследството на бащите си. И тия човеци трябва да си вземат наследство. Мизеруват, сирак, нема къде да спи, по холовете спи, има 150 декара в Северна България. Господ да му помогне на това момче да си намери. Също и Петромир. Гладува, мизерува с една мизерна пенсия, 200 лева или не знам колко лева. Моля? 180 лева пенсия. 110 лева пенсия. А представете си, дали ток, дали вода, дали отопление, какво да плаща. Дали храна. А имота са му го забравили, заграбили там бандитите, грабителите и разполагат. И после като ги шамароса нещо и вика, ао, ми ние, че ние сме невинни. Какво става с нас? Откъде ни дойде този шамар? Откъде ни дойде? В онзи ден бех на Долон Камарци и там един човек си пие ракийката там на кафенето и вика, обади ми се, вика, аз те познавам. Вика ми, аз те познавам, ти беше директор на училището, после партиен секретар. Жена му беше на ТКС-то, тя не е от Долон Камарци. Обаче кмета на Долно Камарци ми казва, неговата жена взема 75 декара имот, а тя няма една стъпка имот в Долно Камарци, тя от Антон. Взима две бабички, води ги в съда и казва, тая нива на тая жена ли е? Да, двама свидетели правят това и тя взима нивите. Викам, какво прави жена ти? Вика, болна е, парализирана, не може да мърда. Взимам една жена да я гледа, вика, аз разбрах да я гледа. Викам, кога да я гледа? На карти, на кафе? Абе, не бе, не, да я гледа една жена, дъщерите плащат. Не може да се влиза в чуждо наследство. Не се радвам за тая жена. Той човек ме уважава. Аз викам, веднага те познах, ти си еди, кой си? Викам, да, аз съм баща ти, кой беше, той е баща ми. Ама аз знам за това. И може би хората си казват, горката жена, какво е толкова направила, учителка беше, палежи сега е закъсала.
Е, за кой беха тия 75 декара? Нито може да ги уреди, да ги копа, ни да ги обработи. А въместника пише как ги е вземал. Сега казвам ги тия работи, не дейте да ламтите за чужди работи. Не дейте, не ви трябва. Не ви трябва. Не ви трябва. Обаче си плесте в наследството си. Защото Бог заповядва. Бог заповядва всеки да влезе в наследството. И ние ще се молим за Йордан, ще се молим за Петромир, ще се молим за Николай и Лиляна, да не мизеруват, а да си влезат там в наследството. Така, за Неджибе ще се молиме. Павел го атакува, нечист дух, 31 годишен. Да се молиме за Марин от Варна, миличкия, вие знаете, месото му капа от краката, страхотни болки. Когато се молите, вика, цяла нощ спа спокойно и болките изчезва. След няколко дни отново се появяват. Затова ние и тая вечер ще се молиме за Марин. Да се молиме за Радостина, една млада жена, която иска да си намери другар в живота, не е могла да си намери другар, да се ожени. Господ да й помогне да срещне подходящ другар, вече на около 40 години. Също да се молим и за Сашо, Андрей, Ели, малката Бойка, Стайко, които също желаят, искат да си намерят другари, другарки в живота. Господ да ги благослови. Да се молим и за Наташа, която има проблеми с краката, отекни се и краката, не искат да я лекуват, защото не си е платила за, как се казва там, осигуровките. Намериха се тук братя, които ще помогнат. Господ да я помилва, да я изцери, обаче плащайте си осигуровки. Не дейте да ги занемарявате, минават години и се натрупват, няма да ви лекуват. Не искат да ви лекуват. Те тия, които са осигурени, не искат да ги лекуват, пак камо ли уния, дето па не са и осигурени. И те търсят поводи. Поводи и се на заплатите им са малки, на докторите, на сестрите са малки заплати, на шофьорите на бърза помощ малки заплати. Искат големи заплати, те се прави за себе си. Обаче като учиш за лекар, трябва да си даваш сметка за какво учиш. За какво учиш? В Америка, ако не обърнеш, гледаме по телевизията. Ако некой има куче или котка и не ги храни, и ги върже и не им дава вода, глоби. Глоби. За кучето и за котката, защо не се грижи. А тук нашите са народници. Е, болни, болни, имате нужда от лекар. Айде, лекарош. Ами, 50 минути закъсняла. Един час закъсняла линейката. 30 минути закъсняла. Защо е закъсняла? Заплатите ни малки. Абе, докторе, абе, сестро медицинска, абе, водач на моторно превозно средство на линейка, ти си уязвим. Утре ще паднеш в същото състояние и няма да има кой да ти помогне. Това ще ти се случи, като не обръщаш внимание. Защо? Защото е писано, който работи немарливо е под проклятие. Проклет, който работи немарливо. Проклет, пише го Библия. Немарливо, немарлив доктор, немарлив заболекар. Направите пломбата и на другия си се надул. Какво е това? Немарливи доктори, немарливи. Има обаче истински лекари, които хората не спят, работят, тичат, помагат на болните. Имената им ще светят в небето. Имената им ще светят, защото са помагали, защото са тичали да помогнат. Така, докъде е Наташа? Виолета, на Сашка майка и какво става? Къде е Виолета? Е тук. Къде е майка ти, какво става? Майка ми е кристандирана, така духовно се е закрепила.
Обаче дявола много я атакува в мислите и просто на едно положение не се вслушава. Вярвам, че Господ ще излекува. Кажи това, което си говорихме, като я посетиш. Майко, ако си извършила някакъв сериозен грех, изповядай го на някой. Изповядай го, за да се освободиш. Сестра Елеонора, ако имаш извършен много сериозен грех и си го скрила, оттам ти отчаяни. Изповядай го и се отърви. Казвам ви, пред Бога ви говоря, когато некои изповяда пред мен греховете си, а в мен нахлува радост. Защо? Защото небето се радва, когато един грешник се кае. Небето се радва, когато един грешник се кае. Това се получава. Изповядайте си греховете и молете се едни за други, за да бъдете изцерени. Добре, това са нуждите. А ако има друг да каже, ако не, да се изправим и да се молим. Нека се изправим. За Украина. За Украина, че има боеве. Пак там, има боеве. Трудно е, тежко е. Ще се молим и за Украина и Русия. Преди около 20 или 30 години аз чух глас от небето, молете се за Украина и Русия. Молете се. Ето виждате сега какво става. А ние, нали, аз признавам пред Бога, молили сме, предлагал съм, но така, не съвсем сериозно. И за нашето правителство ще имат избори. Моля? И за нашето правителство ще искат избори. А, идват избори. Господ да ги вразуми. Те чудат се как да се закрепат още един месец, или два месеца, или друго. Там една ръка се вдига. Кажи се. За децата и внуците ни, за семействата ни. Децата и внуците, тая ръка там, кой дига отзад, зад Димитър. Аз се мисля, че за Любослав, когато се моли. Бойки, ти ли си? Да. Мисля, че за Любослав се казва, че няма Исус там, няма, има тъмнина. Друг? Няма. За Йордан да се помогне. За моето семейство, Боги. За домовете? Да, за домовете. Каква? Къде тук има друг? А, там. За да се помолим за Ани. Има заболяване на черния дроб. На черния дроб? Добре. Йордан наследствено гранемис. Кой? Йордан? Да. Дъщерите? Ами, ето е едната, Бога, а другата. Слава на Бога, тук се молихме. И ето, Бог промисли, има нова работа. И първата събота я използваме. И вече на нова работа. Добре ли се чувстваш? И ето стара работа. Нова стара работа, но преди не може. Нова стара работа. И вече добре. Ангажирана. Също и за Сирия, защото избраха Башар Асад отново. За Сирия, защото избраха Башар Асад. Друг, Николай. Господи, слава да бъде името ти. Много приказки изговорихме. В многото говорене греха е неизбежен. Каквото ти съгрешихме, прости ни, Господи. Но молиме ти, дръж ти в истината, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно. Господи, дръж ни в истината, слава да бъде името ти. Господи, твоята нива, Господи, има нужда от дъжд небесен. Затова те молиме за небесна благодат. Полей нивата си, Господи, с сила, с благодат. Господи, изпрати духа си и действай в църквите си за събуждането ни, за освобождаването ни, за освещаването ни. Помилвай ни, Господи, смили се за нас. Милост за народа си, Господи. Ето има няколко откровения за катастрофални бедствия в България. Ние те молиме, Господи, да опазиш страната ни, да опазиш народа ни, да опазиш градовете и селата ни. Господи, ние виждаме, че бедствия
стават по целия свят и това е начало на болки, както ти казваш. Затова ни заповядваш да изправим главите си и лицата си към Тебе и да се обърнем към Тебе и Ти си мощен да ни защитиш. И затова Те молиме да ни опазиш от всякакво природно бедствие. Амин. Да ни опазиш от катастрофи. Амин. Да ни опазиш от грипни епидемии, други болести епидемии. Опази страната ни, опази децата на България. Опази бебетата на България. Опази и духовните бебета, които сега прохождат в вярата и укрепи ги, Господи. Молиме Те за Словото Божие да се пръска из България. Чуваме, че около 6 милиона библии са пръснати в България. Но тези библии седат сигурно и стоят там по библиотеките. Моля Те, вложи в сърцата на собствениците им, на притежателите им да ги отворят. А Ти говори чрез Словото Си. Ти говори чрез откровения. Ти говори на сън в нощно видение. Говори ни Господи чрез обстоятелствата. Слава да бъде на името Ти. Всички тия имена, които прочетахме, Ти ги знаеш преди да бъдат написани. Но ние сега Те молиме, Господи, едно по едно разгледай ги, отговори според нуждите им. Амин. Който е за утешение, утеши го, както сестра Елеонора освободи от отчаянието. Ако е извършила нека смъртен грях и го е забравила, припомни го да го изповяда. Молиме Те, който е за изобличение, изобличавай, Господи, за да се поправим и да се върнем, да се събудим, да се свестим, да изтрезнем. Който е за изцерение, изцерявай, Господи. Слава да бъде на името Ти, защото си мощен да изцеряваш. Молиме Те за внучето на брат Пламен. Изцери го, освободи го, Господи. Помогни му да се храни. Молиме Те, Господи, за внучката на сестрата. Помилвай я и освободи от анорекцията. Освободи от анорекцията, Господи, помилвай я, стойна. Сине Давидос, мили се за другите болни от анорекция. Виолета и други сестри има. Ние Те молиме, докосни ги. Радваме се, когато ето чуваме, че тя е започнала да яде плодове. Там един мъж във Варна е започнал по-малко да се храни. Радваме се за тях и чакаме да започнат нормално да се хранят и да се възстановят. Исусе, Сине Давидов, смили се за тия души. Наши сестри, които имат проблеми с щитовидната жлеза, не знаеме причината, дали пият вода, в която липсва йод, или има друга причина, Ти знаеш. Но ние Те молиме, премахни възлите, стопи ги! Стопи ги, Господи, и цери ги! Господи, молиме Те за Йорданка, вразуми я, свести я да се опомни и освободи от този зъл дух, който я кара да се хапе. Господи, благодариме Ти за това момченце от Елин Пелин. Адриал ни се казваше, не помна. Което не говори, не пише, дали са го за глухонеми да учи там с разни точки азбуката, но изведнъж е седнал на компютъра и започнал да пише. Господи, благослови това дете. Амин. Отвори ушите му. Амин. Отвори гласните му струни. Дяволе, напускай това момче. Излез и ти там, където Бог те определил място. Господи, ето неговата баба казва, баща му е по-големо магаре от него, защото не иска да се откаже от тия рок музики и рок дискове. Господи, говори на бащата на това детенце. Срещни го на сън в нощно видение, Господи, той е внук на свещеник. Моля Те, Господи, да го изобличиш. Да му говориш на сън, Душе Святи, и да разбере какво държи в къщата си.
да изхвърли тия змии, с които трови себе си, трови и децата си. Молим те за всички тия люди, които ги прочетох, Господи, ти ги знаеш по-отделно, отговори, моля те според тяхната нужда, но най-вече според Твоята върховна воля, защото вярваме, че всичко, което Ти вършиш в нашия живот, е за наше добро. И падането ни, и ставането ни, и стоенето ни, и смиряването ни, всичко е за наше добро. Молим те, Господи, помогни ни да опазим вярата си до край. Огради ни, Господи, с огнените крепостни стени на Святия Дух. Огради нас, домовете ни, църквите ни в България и разпръсни враговете на църквата и враговете на Исус. Господи, грешни човеки сме, изповядаме, че през тази седмица сме се грешавали с думи, с мисли, с поведение, с дела. Каквото се грешихме, очисти ни чрез Твоята кръв. Измий ни и прости греховете ни, Господи. Дай ни сили да прощаваме от сърце, не само с устата си, но от сърце, от любов да прощаваме на ония, които ни съгрешават. И ние сега изповядаме, че на всички човеци, които са ни съгрешили до този момент, от сърце им прощаваме и те молиме и ти да им простиш, Господи. Слава да бъде на името ти, благодарим и ти. Благодарим и ти, Исусе, че умра за нас. Благодарим и ти, че ти си остави един твой ученик да те предаде с целувка, с лицемерие. Остави си да ти удрат плесници, остави си да те бият с камшици, остави се да носиш този груб дървен кръст и ти падна под тежеста на кръста. Остави се да заковат ръцете ти и краката ти на Голгота. Остави се и претърпя тази кръстна смърт заради нас, заради сестра Елеонора, заради други брати и сестри, които се колебаят и се смущават и изпадат под чаяни. Ти умря за всички нас. Господи, моля те, дай на сестра Елеонора уверени, на тази сестричка, която я атакуват нечисти помисли, на този брат, който го атакуват нечисти помисли, че ти си умрял за тях, че това са дела на дявола, които се промъква в мислите. Господи, ти си допуснал да докосва мислите ни, но ние те молиме, не допускай Сатана да се докосва до душата на нито един християнин. Алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи! Много скъпо сме купени, дяволе! Затова в името на Исус ти заповядам да се махаш от душите ни, да се махаш от домовете ни, да се махаш от сърцата ни, да се махаш от умовете ни. Не те искаме! Нашите духове, души и тела предаваме ги на Господ Исус Христос, доброволно. Господи, бъди нашия пълен господар в живота ни. Ние сме Твоите слуги. Слава да бъде името Ти. Господи, помилвай ни. И сега те молиме, Душе Святи, със силата на изцелението. Влез във всеки християнски дом. Изцели болните. Помилвай разколебаните. Насърци отчаяните. Господи, спаси загубените. Слава да бъде името Ти. Молиме те сега със силата на изцарението в Исусовото име. Мини от глава на глава. Мини от сърце на сърце. Премахвай главоболия. И царявай очи. И царявай слух. И царявай гърла. И царявай трахеи. И царявай бели дробове. И царявай черни дробове. И царявай жлъчки. И царявай панкреаси. Изцерявай бъбреци, изцерявай генитали, изцерявай кости, изцерявай стави,
Исцелявай нерви, исцелявай мускули, исцелявай кожни болести. Исцелявай, Господи, защото си универсален лекар Исусе. Исцелявай, освобождавай демонично атакувани наши брати и сестри. Молиме Ти за пълна победа и пълно изцеление на Димитър, на Бойка малката, на Нора, на Йонка, на Русица, на Антоанета, на Кристина, на Розалия, на Васил. Молиме Ти за пълно изцеление и освобождение от всеки дявол, на Николай, на Николай Лиляна. Молиме Те за изцелението, Господи, на тия сестри, които страдат от възпаление на щитовидната жлеза. Развържи и освободи ги. Освободи ги от това възпаление. Господи, Ти знаеш колко молитви са пренесени за синовете, за дъщерите, за внуците на Твоите чада. Ние сега се присъединяваме към тези молитви и Те молиме, докосни синовете им, докосни дъщерите им, докосни внуците им, докосни бащите им, докосни майките им, мъжете им, жените им, сватовете им. Господи, докосвай, прибавяй към себе си, прибавяй ги към спасяващите се. Молиме Те, Исусе, за нашите сънародници, немили, недраги, скитат по целия свят, за да изкарват прехраната си. Спаси ги от изкушенията. Молиме Те да им помагаш, те са странници в чужди страни. Молиме Те да ги пазиш, да опазиш живота им и душите им. Молиме Те, Господи, за нашите брати и сестри в Украйна. Там се водят боеве. Избиват се братя поради сатанински идеологии. Ние Те молиме, защити нашите братя в Украйна. Вразуми ги управниците и на Русия и на Украйна. Да не воюват, но да се прегърнат като братя и да си помагат с мир и любов. Слава да бъде на името Ти, Господи! Благослови нашите управници. Наближават, може би, избори. Вразуми нашия народ. Да излезне. Да излезне и да даде гласа си за достойни синове и дъщери, които да застанат начело на тая държава и да бъдат канали за благословение, защото много от нашите управници са канали за проклятие върху България. Такива, които са канали за проклятие, измети ги от управлението на България. Слава да бъде на името Ти, Господи, слава Тебе! Благословено да бъде името Ти. Молиме Те, Господи, изцери ни, помилвай ни. Моля Те за моята сестра. От доста време се разболя от тоя грип, държи я цял месец. Молиме Те за Тодор Патриков, също се разболя от грип, продължава да кашля доста време. Молиме Те за всички наши сестри и братя, които са настинали болни са от грип. Умъртви микробите на грипа и цери ги и помилвай ги. Слава да бъде на името Ти. Благодарим Ти, Господи. Сега желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син Ти е научил да се молим. И като се молим да казваме. Отче наш, Твоите си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насущни, дай ни малко днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни доведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата, и славата по веки веков. Амин. Вярно в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца,
светлина. Бог истинен, Бог истинен, роден, несътворен, един същен сутлав, и чрез Богото всичко е станало, и който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святого, и Дева Мария, и стана човек, и бе раснал за нас при Понтия Пилата, и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край, и на Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, когото се поклоняваме и го славим, на ран с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. За дрехи. Сега се молим в името на Твоя Божия Вече, да благословиш тези на тези грехи, да разправляват техните дела, те са уверени. Ние не знаем очи, но Ти знаеш всичко. Ти ще казваш на своя Твоя, че няма праведен човек, който да е живял и да не се грешава. Но Ти го казваш чрез своето слово, че Господ Исус Христос не се на глубоците кръс, не само греховете, защото прините, но и нашите болести. И казваш чрез словото си в неговите рани, ние си изцелихме и благодарим. Сега да се молим очи на да действаш със Светия Дух в сърцата на тези люди и да възбуждаш си тяха, че те са изцелени от раните на Божието Исус Христос. И сега да се молим очи на да действаш с Твоето Слово върху тях. Ти казваш, че чрез Псалмо Певец се изпраща Словото и Той ги изцелява. Това Слово, с което се създал Святове, това Слово, с което се създал и нас човеци, то е мощното Слово на Всевъщия Бог. И затова ми ги се молим да изпрати Словото си и тези люди да бъдат съвършено и смели. Благодарам и болестно. Причиняват тези страда. Заповядваме ви в името на Господ Исус Христос. Напускайте телата. Напускайте умовете. Напускайте душите. Напускайте духовете. Напускайте техните домове. Ние ги слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате ни доделен участие. Вън врагове от това. Отивах там, където Бог попреду място за вас. Не се връщате никога. Не обрежете никаква друга душа в името на Отца и Сина и Святи, съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Thank you.
имали видели? Само едно видение на Тако. За Украина и за събитие. Какво точно това беше за Украина и за Украина? Значи виждам един много голям багер. С кофа, ето купа е. Но на кофата е много особена. Е така, те казват обратна кофа, а отгоре е на права кофа. Като загреве така, може и така да гребе. И така, и така е като кров черен. Гребе, тотално на кофа и на кофа това е. Означава, че едните и другите Господ може да ги измете, защото не търсят мир. Аз вярвам, че Путин е комунист. Нека да се вслушва в думите на Ленин. Най-добрата война е по-лоша от лошия мир. Каза Елеонора. Значи виждам я, че се дави и накрая потъва в зеленясала вода, ама качи ли е в някакъв аквариум. Защото се вижда отстрани. Не е умряла, но потъва. Първо беше над водата и после потъна. До зеленясал аквариум. Зеленясала вода ще застои. Ами зеленясала е застояла вода. В застоялата вода се въдат жаби. Рибата не може да вирее в платата, която застояла вода. Тя се туши там, няма въздух. Тя живее в водата, която се движи. Не знам дали знаете, при движението на водата се отделя кислород. От удрянето на водата в камерите, този кислород го дишат рибите и те живеят. В вълните, в океана, удрянето, запенянето се отделя кислород. Когато водата е в един гьол, рибите измират. Няма въздух. Затова въздуха, какво е според вас? Молитвата, дишането. Дишането. Тя се върти се страва на нора все около един кръг там. Дали? Около проблеми. Движение, дишане, промяна, търсете общение. Добре, но там. Така. За бащата на това обладано дете, дето не може да говори, но и има проблеми. Значи виждам един културист негър, който дига, имаше на времето едни гири пудовки и той ги дига така. Едни яки мускули такива, напомпани. Еми, какво означава това? Земен човек. Земен човек. Плъски човек, който детето ворита, удра си. Слава на Бога, вече не си удра главата. Слава на Бога и това, че седнал е на компютър и почне да пише. Те считат, че той не знае азбуката, че той не може да говори, че не може да мисли, а той се седнал на компютър и почне да пише. Така, за саможертвата на Исус Христос виждам едно разпятие от последните минути на живота на Исус Христос, как се гърчи на кръста. Така. Когато се моли дявола да ни напусне от домовете, от нас, от семействата, от всичко се чуват топовни гърмежи. И едни или ятагани, или мачетета, много на брой отиват към небето. Обаче небето е тъмно, е такова сиво, тъмно сиво, облачно. Не знам какво ще речем. Еми, употребявайте Божието Слово. Гонете го, противете му се, не се оставайте да ви мачка. Не се паникосвайте, не се страхувайте. Мине ви някоя зла мисъл, някакъв фалшив образ, някаква картина. В името на Исус махай се. Някой мисля, че Толстой е казал, че не можем да спрем лошите и зли мисли да минават над главите. Те са като птици, които пърчат и си заминават. Но ние имаме право да им забраним да си правят гнезда на главите.
Така. За управниците и за... България. За управниците в Украина и в България. Значи виждам първо една снимка на трима мъже, обаче главите им бяха отделени. И снимката, главите потеглиха на някъде, а за България, за българските управници виждам един мъж. Сега, това виждам и казвам, подобен на Станишев, също главата му беше отделена. Може да има първото тълкование, че може да им отрежат главите, смисъл да ги махнат като управници. До това може да означава, че те са антихристи и че Христос е отрязан от тях. Защото глава на мъжа е кой? Христос. Христос е главата на мъжа. И такива управници без глави, знаем до къде ще докарат България. Значи Господ да ни даде управници, на които главите са Христос. Амин. Значи, представете си колко са зле, след като те самите признават, капитулират и искат нови избори. Те самите вече не могат да се задържат. Давай на това. Така, за дрехите. Значи, отново чувам песента Стани, стани, юнак балкански. И второ, един католически свещеник застанал на амвона, е така дигнал ръце. Католически, защото, нали, те имат едни особени шапки такива, затова казвам, че е католически. Това е. Така, друг, Антонио. Съм на нови ден за жените с щитовидната жлеза. Ти като каза да бъдат изгонени тия възли, видях огън излезна. Амин. Дай Боже пълно и царение на всички сестри с проблеми с щитовидните жлези. Ако го повярват, брат. Ако го повярвате, Божият огън, това е Святия Дух, който ще направи така, че нещата да се оправят. Сега, други видения има ли? Нещо, някои откровение няма. Брат Димитър, заповядай. Направо там. Ще сложи. Че от сега няма вече да ти от твоя плод на лозата,
Горе ден, когато ще го купиш своя сино в царството на Бога Отец. И като изтяха хим, излязоха на Еонския хвост. Амин. Нека надявам да си. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги и във веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа, ако по един път са дошли по 7 и по 10 пъщеряга. Кръвта на Господа Исуса Христа е и да бъде върху цялата сила на Сатана. Тъмнина, Тате, смъртта и всички болести, много сега и века. Амин. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, Ти си Цар на царите, Господ на господарите и на всяка власт на небето и земята. Алелуя! Благодарим Ти, Господи, че Ти си пътят и истината и животът и никой не закожда при Отца освен чрез Тебе. Благодарим Ти, Господи, че Ти си възкресението и животът и който вяра в Тебе, ако и да умре, ще оживее. И никой, който жив и вяра в Тебе, няма да умре до века. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, Ти си хлябът на животът. Ти, който вяра в Тебе, никак няма да огладнее. И който пак вяра в Тебе, никак няма да ожаднее. Благодарим Ти, Господи Исусе Христе, Сине Божи, че Ти си изворът на живата вода и който вяра в Тебе, сам ще стане извор за вечен живот и жива вода, който е вечен живот, който Ти ми го подаряваш, Боже. Благодарим Ти, Господи, че Ти си светлината на света, и който Ти следва, няма да ходи в тъмнина, а ще има светлината на живота. Благодарим Ти, Господи, че Ти си единствената врата на спасението и който влезе през Тебе. Ти ще влиза и ще излиза и паша ще намира. Благодарим Ти, Господи, че Ти си добрият пастир, който даде живота си за всички нас. Благодарим Ти, Господи, че Ти умря на кръста на Голгота за прощане духовете на всички човеци. Биде погребан, но възкръсна в третия ден според Писанието за оправдание на всички, които вярваме и те първо ще погребат и уповават на Тебе, Господи. Благодарим Ти, Господи, че Ти на кръста си понесе всички наши болести и немощи. Благодарим Ти, Господи, че Ти изпращаш със Словото, че Той ни изцелява. Благодарим Ти, Господи, че Ти прощаваш всичките ни беззакония и изцеляваш всичките ни болести. Помоги ни, Господи, да бъдем винаги мъртви за греха и живи за Тебе. Така че, като дойде време да застанем пред Тебе, Господи, да не се посрамим, а да се спаси и ние, и домовете ни, сега и до века. Амин. Слава на Отца, Сина и Святия Дух, сега, винаги и во веки веков. Амин. Това е заповедта, като изпълнявам на своите пъти. Това правите за моята спомена. Христотичка дни, като си събира и си спомням за неговите страдания. Защото съгласно поръчката, вярващите, колкото да са, където да се намират, винаги ще се събират около хляба и вино, за да си спомнят за смъртта на Господ Исус Христос. Така обяснява апостол Павел на църквата в Коринф. Когато се събираме около хляба и виното, възвестяваме смъртта на Господ, тук като дойде. Служение, възпоменаване, ще продължава, докато дойде Христос Той. Той каза, че след това ще бъде нещо по-различно и ще си го спомним в вечността. Но до тогава вярващите ще се събираме около хляба от предвидието, да си спомним за смъртта на Господ Исус Христос. И ако сте приели Господ Исус Христос за Свой Спасител и Господ, трябва да участвате в Неговата трапеза. Той това желая. Колкото път не се събираме около хляба от виното, да си спомним какво? Смъртта на Господ Исус Христос. Тази смърт е специална. И апостол Павел, като обяснява това смирение на Господ Исус Христос, казва смърт и добавя смърт на кръст. Не само смърт. Не само Христос умря заради нашите грехове и престъпления,
но то умря на Голготския кръст, а кръста. Кръстът е много тежко наказание. Нещо, което ние мъжно можем да разберем, а и самите римляни, които са го прилагали, са отбягвали да го прилагат на римски граждани. Само на неримски граждани, на римски граждани, само ако е предател. Но винаги са отбягвали това наказание да се прилага за тяхните граждани. А всичко, което е неримлян, и като се бунтува против властта и е вършил престъпление, наказанието е чрез разпятие на кръста. И Христос иска да помним това негово страдание. Всички псалми, които говорят за Месията и неговите страдания, точно описват всяко едно действие и всичко това, което Христос е изпитвал. До външните белези, до вътрешните страдания, всичко е подробно описано в Писанието. Затова Христос съобщава на своите ученици, че трябва да се изпълнят в него всичко, което е писано в Писанието. И ако проследи внимателно страданията на Господ Исус Христос на кръста, ми ще видим, че и неговите думи са думи, които са взети от псалмите. Това, което говори на кръста, е всичко дадено в псалмите предварително. И това е един от белезите, които си видят слово, че Исус е Месията Божия Син. Точно, буквално изпълва Писанията. Дори последната дума, която Исус казва, че в който се предавам духа си, е текст от псалмите. Така че съветвам ви при свободно време, аз съм песнер и малко повече свободно време и се занимавам доста с изследване, да проследите добре да имате препратката. Идете на православното издание, в едно издание съвременно на библейска лига има препратки, там ще проследите всичките думи, които Исус е казал на кръста, че са вписани в Писанието. И затова апостол Павел използва и казва утехата на Писанието. Господ използва тези части от Божието Слово, за да утешава и нас, когато минаваме в изпитание. И така Христос ни заповяда да си спомняме за неговите страдания. Това ще рече да пазим себе си от греха, защото всички тези страдания Христос ги понесе заради моят и твой грех. И като помним и знаем, че участваме в Господна трапеза, ще пазим себе си от греха, за да станем участници. И точно това е, което Христос иска. Да помним страданията, да се пазим от греха, за да участваме в неговата трапеза. Той иска това. И затова не се оставяйте да бъдете заблуждавани от дявола, че не сте достойни и не трябва да участвате в Господната трапеза. Няма никога да ставате достойни. Защото няма човек, който да е достойни. Ние сме грешниците, които Христос е измъкнал от името на греха и ни поставил в своето царство. Но той иска да си спомня, че извършил това на Голготския кръст,
за да може чрез вяра да изведе от името на греха. Когато взем от хляба, ние ставаме участници в светоста на Господ Исус Христос. А всъщност, когато пием от чашата, ние ставаме участници на вечния живот на Господ Исус Христос. Той го казва, който не иде пътта ми, не пие кръвта ми, няма вечен. И Христос знае тази, всъщност иска да участваме, да бъдем съучастници в Неговата света, в Неговия вечен живот. Сатана не иска да станете участници, затова ви отвлича вниманието и ви внушава, че ви сте непостойни. Агнето е достанец, така казва Слово, цялата песен, като се произнася в Откровение, достойно е Агнето. И той е достойно, иска да участва в трапезата. Разбира се, Словото дава предупреждение. Искам да запомните всички предупреждения, които се дават в Словото, се дават за вярващите, не за вярващите. Всички предупреждения са за вярващите. Затова тези, които са невярващи, те не се предупреждават. Те се умоляват и им се говори да се покаят, да оставят греха, а след това ще им се дава нареждане. И така, едно отношение се надяваме, че ние сме недостойни. Апостол Павел пише в едно от посланията, не давайте място на дявола. Христос иска да участваме в Неговата трапеза. Но ни предупреждава да внимаваме как участваме. И това е, който еде този хляб и пие тази чаша, без да разпознава. Какво да разпознаваме? Това вече не е обикновен хляб. Ни се молим за хляба и виното и Бог ги освещава. И това е телото на Господ Исус Христос. Той казва, това е моето тяло. Значи, що му казва, е. Така че той иска, Словото иска да разпознаваме нещата. Ние взимаме от телото на Господ Исус Христос. Ако не правим разпознаване, ние различаваме чистото от нечистото и тогава ще се носим последствия. Не можем да участваме в Господна трапеза, а същевременно да сме участници в Бесовска трапеза. Не можем да отиваме при врачки, гледачки, при знахари, при екстрасенси, да участваме в спиритични сеанси, да гледаме на карти, на кафе, да гадаем по вътрешности на животни, на облаци, да седем в куршум за здраве в пляса и да идваме да взимат Господна трапеза. Именно това е неразпознаване. Това е Господна трапеза. А това, което изброих, всичко е бесовска трапеза. А Словото казва, че няма нищо общо. Ако сме участници в бесовска трапеза, ние сме натоварени с грях. А хлябът и виното се освещава. Кой освещава? Святия Дух. Това освещава. И сега, като се молим и четем от Словото, Бог върши нещата си. Така казва Той. Всичко се освещава чрез Словото и молитва. И ако взема аз тези усветени дарове и вътре в мен има грех, какво ще се получи? Грехът ще изгори. Това е положението. Защото грехът в добре с Божията святост сгори. Затова Словото казва, Бог огън поеждаеш. Изгаря грехът. И като изгори грехът вътре, какво ще стане с телото? Ми ще се разпореже. Ние всички се виждали изгорял кабел. Защо е станало? Нещо е увеличено енергията, която преминава силата в жицата и кабелът не може да понесе. Същото става и с нашето тяло.
когато има грях вътре, грехът изгаря чрез силата на Господ Исус Христос и телото като обвивка се разболява. И това е предупреждението, което Апостолът казва. Мнозина от вас са болни, а някои починали. И все пак Бог е милост. Словото продължава, стоп, имаме наказване и тук. Съда и тук. За да не бъдем осъдени във вечност. Какво става? Ма не вярваме, че Исус е Божий Син. Вярваме, че е умрял на Голготския кръст. Вярваме, че е възкръсна за нас. Вярваме, че да, ама сме непослушни. И като сме непослушни, последват наказания, за да не бъдем осъдени. Какво трябва да правим? Ми да изповедаме грехът и да го оставим. Не само да го изповедаме. И после да си продължаваме пак. Пак ще се покаям, пак ще се покаям. Но и аз се покаям и то. Покаяне значи оставяне на грехът и не вършене вече на грех. И тук искам да запомним. Не се оправдавате, че не можете. В вярата на Господ Исус Христос има само не искам. А не, не мога. Защото Словото казва, всичко, което ни е необходимо за живота и за благочестието, ни е дадено. Така че оправданието не важи за вас. Всичко, което ни е необходимо, ни е дадено. И затова апостол Яков казва, ако му на някой път не стига нещо, му нека иска. Така че всичко е на наше разположение. И тогава става въпрос, не, не мога, а не искам. Какво трябва да правим? Словото казва, ако речем, че нямаме грех, лъжем себе си. Истината не е от нас. Ако речем път, че не сме се грешили, правим Бога лъжец. Защото не е основа истина. Той казва, че сме грешници. И апостол Иван казва, но ако изповядаме греховете си, той е верен и праведен. Да ни прости греховете, но той не свърши греховете. И да ни очисти, за да можем да участваме в Господа. Да станем чисти, за да се допираме до святото и чисто нещо. И така, това може да ни дадем веднага. Ако има нещо в нас, веднага изповядай пред Бога и той е верен и праведен. И така, през нощта, когато Христос е предаден за хляб, благослови, разчитам, че взете ще стане на това, като за вас. Нека да го бъдем така. Отче святи правят. Благодарим. Това да се спиша вашето любов, като си ми изкупил чрез кръвта на своята възбитица. И си им дава тази възможност още един кръв в живота, да си спомня уже страханията на това възлюбен син. Сега ти се молим, че млади, както бе възвисело неговото тяло на Голготския кръст, така и ние възвисяваме този грях и ти се молим. Благословил си ти хляба. Благословил си ти людите, които ще вземат от него. То наистина да бъде за нашето изцеление. Защото ти казваш словото. Неговите рани, не се изсрити, благословил си ти хляба. Благословил и усети люди, които ще вземат от него. Ако има нещо повредно в нашите тела, че бъде, и ти се молим, че с този хляб, който е тялото на Господ Исус Христос, да изсериш всичко това, което е вредно в твата ми, за слава на твоето ми. Благодарим ти за всичко слава ми. Амин.
Благодаря.